Брандън Сандърсън злочестие. За Кейлин Зобел писателка, читателка, критичка и приятелка, която прекара 10 години в една група Стайфа Кресливци но все още вежливо вдига ръка, за да направи някой коментар, вместо да ни очисти. Благодаря за цялата ти помощ през годините, Кейлин. Тази творба е художествено произведение. Описаните имена, персонажи, места и случки са продукт на въображението на автора всички изказвания, случки, описания, информация и материали от всякакъв друг вид, съдържащи се в произведението, са само и единствено с цел забавление и не трябва да се разчита на тяхната точност, нито да бъдат правени опити да бъдат възпроизведени, тъй като това може да доведе до наранявания. Пролог. Виждал съм страховитите дълбини. Бях във Вавилар, възродения Вавилон. Бивш Нью-Йорк Сити, Взирах се в плъмтящата алена звезда, позната като злочестие, и знаех, непоколебимо, че нещо вътре в мен се бе променило. Дълбините ме бяха припознали като свой, и макар да ги отблъснах, още нося скрития им белег. Настояват, че отново ще ме имат. Част първа. Едно. Слънцето надзърна иззад хоризонта като главата на гигантска радиоактивна морска крава. Бях приклекнал скрит, ако щете те вярвайте в едно дърво. Бях забравил как миришат. Добре ли сме? Прошепнах по линията. Вместо да ползваме мобилните телефони, разчитахме на стари радиостанции, които бяхме нагодили да работят с слушалките. Докато говорех, аудиото пръщеше и пукаше. Примитивна технология, но в тази ситуация, съществена за тази работа. Секунда, отвърна Меган. Коуди, на позиция ли си? Много ясно, изпука отговорът, обагрен със спокойно южняшко провлачване. Ако някой пробва да се промъкне до теб, момичето ми ще му пусна куршум в носа. Фу, обади се мизи по линията. Потегляме в пет, обявих от поста си. Коуди беше нарекал устройството, което ползвах, стоянка за дърво. А всъщност си беше разкрасен походен стол, привързан на 30 стъпки височина на ствола на един бряст. На времето ловците бяха ползвали такива, за да се крият от дивеча. Опрях на рамо моята готшалк, лъскавата армейска на вид штурмова пушка, и погледнах през дърветата. Обикновено в подобна ситуация щях да се прицелвам в някой епичен, някой от супер надарените индивиди, които тероризираха света. Аз бях възмездител, също като отряда ми, отдаден на премахването на опасни епични. За нещастие, преди около два месеца животът на възмездителите загуби смисъл. Самият ни водач, проф, бе епичен и се озова в плен на сложния план на една от неговите съпернички за намирането на наследник. Погълнат от силите си, проф беше напуснал империята на регалия във Вавилар, но беше отнесъл и твърдите дискове на компютрите и пълни с записки и тайни. Нашето намерение бе да го спрем. И то ме доведе тук. Пред един грамаден замък. Сериозно. Замък. Преди смятах, че ги има само в старите филми и в чужбина, ала тук един се криеше в горите на западна Вирджиния. И въпреки модерните метални врати и високотехнологичната система за сигурност, мястото изглеждаше все едно си е тук дълго преди злочестие да се появи в небето, камъните бяха обрасли с мъх, а по една от потъмнелите стени се виеше лозница. Хората от преди злочестие са били странни и страхотни. Доказателство. Замъкът но все пак доста странни. Отместих очи от визьора и погледнах към Ейбрахам, който се криеше в едно дърво наблизо. Успях да го видя, само защото знаех точно какво да търся. Тъмното му облекло се сливаше добре с пъстрите сенки на утрото, което, според нашия информатор, беше най-доброто време да нападнем именно това място – замъка Шубрент, известен още като уражейната летящ рицар основният световен източник на извлечена от епичните технологии. Бяхме ползвали техните оръжия и техника, за да воюваме с туманеното сърце, после и с регалия. Сега щяхме да ги оберем. Всички мобилни ли са изключени? Попитах аз по радиото. Батериите извадени? Вече ни пита това три пъти, Дейвид, отвърна Меган. Все пак проверете. Всички потвърдиха и аз поех дълбоко дъх доколкото знаехме, ние бяхме последната клетка възмездители. Бяха минали два месеца, а още нямахме следа от тия, което значеше, че навярно е мъртва. Това постави мен на чело, макар да бях приел поста по подразбиране. Ейбрахам и Колди се бяха и смели, когато ги попитах дали го искат, а Мизи се скова като дъска и почти започна да хипервентилира. Сега вкарвахме моя план в действие. Моя е откачен, безразсъден, невероятен план. Честно, ужасявах се. Часовникът ми избръмча. Време за тръгване. Меган, казах по радиостанцията. Ти си. Заемам се. Отново опрях пушката на рамо и надзърнах сред дърветата към мястото, където Меган трябваше да нанесе удара си. Чувствах се като сляп. С мобилния можех да се включа към видеото на Меган и да проследя атаката й, или поне да изтегля карта на местността, и да наблюдавам хората от отряда ми като радарни белези. Мобилните ни, обаче, бяха произведени и разпространени от летящ трицър, който освен това поддържаше и сигурната им мрежа. Да ги ползваме за координирането на атака срещу собствените съоръжения на летящ трицър. Изглеждаше умно, почти като да ползваме паста за зъби за подправка на салатата си. Нападам, каза Меган, и скоро две експлозии разтърсиха въздуха. Огледах през визора и забелязах димните стълбове, издигащи се в небето, но не успях да видя Меган. Тя се намираше от другата страна на замъка. Задачата й беше да нападне фронтално, а взривовете бяха от гранатите, които тя беше хвърлила по предната порта. Нападението над оръжейната летящ трицър беше, разбира се, абсолютно самоубийствено. Всички го знаехме, но освен това бяхме отчаяни, с намалели ресурси и преследвани от самия Джонатан Федрус летящ рицар, отказа да търгува с нас и остана напълно глух за молбите ни. Можехме да избираме между това да опитаме да нападнем проф, неекипирани на и да дойдем тук и да видим какво можем да задигнем. Това изглеждаше по-добрата от двете лоши възможности. Коуди, попитах аз. Тя се справя добре. Момко, каза Коуди по пукащата линия на радиото. Изглежда точно като на онова видео. Мястото пусна дронове веднага след експлозиите свали каквото можеш, отговорих аз. Разбрано. Мизи, обадих се. Твой ред е... Яко. Замълчах. Яко. Това някаква кодова дума ли е? Не знаеш ли? Искри, Дейвид, понякога можеш да си истински сухар. Думите й бяха накъсани от нова серия взривове, по-силни този път. Дървото ми се разлюля от ударните вълни. Не ми трябваше визьор, за да видя дима, който се издигаше от дясно по фланга на замъка. Малко след взрива група дронове с размерите на баскетболна топка, лъскави и метални, с пропелери отгоре, изкочиха от прозорците и полетяха към дима. От сенчестите ниши излязоха по-големи машини. Издължени и с големината на човек, всяка от тях имаше рамо с оръжие отгоре и се движеше на вериги вместо на колела. Проследи ги с визьора, когато почнаха да стрелят в гората, където Мизи беше разположила сигнални ракети в кофи, за да излъчват топлинни сигнали. Картечници, които стреляха дистанционно, подсилваха иллюзията, че навън се крие голям отряд войници. Държахме всички и стрели на високо. Не искахме Ейбрахам да попадне под кръстосан огън, когато дойдеше негов ред да тръгне. Защитата на летящ рицар се оказа точно каквато ни беше показана на видеото от нашия информатор. Никой никога не беше успявал да проникне вътре, но мнозина бяха опитвали. Една група, дръска паравоенна група от Нашвил, беше заснела видео и ние бяхме успели да вземем копие. Според най-добрите ни предположения, през повечето време всички дронове бяха вътре и патрулираха по коридорите. Сега обаче бяха навън и се сражаваха. Надявахме се това да ни даде възможност да влезем. Добре, Ейбрахам, казах аз по радиото, твой рете, ще те прикривам. Потеглям, тихо рече Ейбрахам. Предпазливият тъмнокош мъж се спусна по тънко въже от дървото си, после се плъзна внимателно по земята. Макар да беше сяк врат и ръце, Ейбрахам се придвижваше с изненадваща ловкост към стената, която още се намираше в сенките под светлината на ранното утро. Стегнатият му костюм за проникване щеше да маскира топлинния му отпечатък, поне докато поглъщателите на топлина на колана му функционираха. Задачата му беше да се прокрадне в уражейната, да открадне каквито оръжия и техника успее да намери и да се измъкне за по-малко от 15 минути. Имахме базови карти от нашия информатор, според които лабораториите и цеховете на долния етаж на замъка бяха тъпкани с готови за отмъкване благини. Наблюдавах нервно Ейбрахъм през визиора, държах прицела в дясно, за да не го засегна, ако стрелям неволно, за да съм сигурен, че никой от дроновете няма да го забележи. Така и стана. Ейбрахам използва самонавиващо се въже, за да се покатери върху късата стена, после друго, за да стигне до покрива на замъка. Скри се зад един от зъберите, докато подготвяше следващата си стъпка. Има отвор в дясно от теб, Ейбрахам, казах аз по радиото. Един дрон излезе от дупка под прозореца на тази кула. Яко, ако, отговори Ейбрахам, макар че думата прозвуча особено странно от него с гладкия му френски акцент. Моля те, кажи ми, че това не е истинска дума, казах аз. После вдигнах пушката, за да проследя придвижването му до отвора. Защо да не е? Попита Мизи. Просто звучи странно. А нещата, които казваме днес, не. Искри. Слонце. Нормални са си. Отвърнах. Изобщо не са странни. Един летящ дрон мина наблизо, но, за щастие, костюмът прикриваше топлинния ми отпечатък. Хубаво, понеже приличният на водолазен костюм беше адски неудобен. Само дето моят не беше толкова зле, колкото на Ейбрахам. Неговият имаше маска и всичко останало. За дрона аз имах малък топлинен отпечатък, като катерица или нещо такова. Тайна и много-много смъртоносна катерица. Ейбрахам стигна до посочената от мен ниша. Искри, Биваше го в промъкването. В мига, в който отклоних поглед, го изгубих и ми беше трудно отново да го локализирам. Трябваше да има някакво обучение в специалните части. За съжаление, тук има врата, каза Ейбрахам от нишата. Трябва да се затваря след излизането на машините. Ще опитам да отворя с жиците. Страхотно, отвърнах. Меган, добре ли си? Жива съм! Задъхано рече тя. За сега, колко дрона виждаш? Попитах. Пуснали ли са вече и по-големите срещу теб? Можеш ли? Малко съм заета, колене. Тросна се тя. Аз отново се наместих, тревожно заслушан в изстрелите и експлозиите. Исках да съм там, в бъркотията, стрелбата и сражението, но щеше да е безсмислено. Не бях ловък като Ейбрахъм или ХММ, безсмъртен като Меган. Участието на епичен като нея в отряда определено беше предимство. Хората ми можеха да се справят. Моята работа на водач беше да не излизам напред и да вземам интуитивни решения. Гадно, така ли се беше чувствал проф по време на мисиите, които надзираваше? Той обикновено изчакваше и водеше и зад кулисите. Не си бях давал сметка колко трудно може да е. Е, ако бях научил нещо във Вавилар, то беше, че трябва да удържам горещата си глава. Трябваше да съм. Половин гореща глава, гореща челюст. Затова чаках. А Ебрахъм работеше. Ако не успееше да влезе скоро, щеше да се наложи да прекратя мисията. Колкото повече време ни отнемеше това, толкова по-голяма беше вероятността, тайнствените хора, които управляваха оръжейната, да открият, че нашата армия се състои само от пет души. Статус Ейбрахъм, казах аз. Струва ми се, че мога да го отворя, отвърна той. Само още малко. Аз не. И прекъснах. Чакай малко това какво беше от някъде наблизо идеше нисък грохот. Огледах под мен и си изненада видях как отрупаната с листа земя се изкорубва. Листата и махът се нагънаха назад и разкриха метална врата. От нея излетя друга група дронове и се стрелна край моето дърво. Мизи, прошепнах в слушалката. Други дронове опитват да те фланкират. Кофти, отговори Мизи. Помълча малко. Знаеш ли? Да, знам думата може да се наложи да започнеш следващата фаза. Сведох поглед към отвора, който се прибираше стътен. Бъди готова. Изглежда, уражейната разполага с тунели, които излизат в гората. Ще могат да пускат дронове от неочаквани позиции. Долу вратата спря, полузатворена. Умислено се приведох да видя по-добре. Явно в един от механизмите и бяха попаднали кал и камъни. Предполагам, че това е проблемът, когато криеш входа насред гората. Ейбрахам, развълнувано казах в слушалката. Вратата тук, заяде отворена. Можеш да влезеш от тук. Мисля, че може да е трудно, отвърна той. Погледнах отново нагоре и забелязах, че два дрона са се оттеглили след баража експлозии от към позицията на Мизи. Носеха се над позицията на Ейбрахъм. Искри, прошепнах аз, после вдигнах пушката и улучих двете машини с два изстрела. Те паднаха бяхме дошли подготвени с куршуми, които при попадение изпържваха електрониката. Не знаех как действат, но ни бяха стрували на практика всичко, което смогнахме да изтъргуваме, включително коптера, с който Колди и Ейбрахам бяха избягали от Нюкаго. И без това, доста биеше на очи. Благодаря за подкрепата, каза Ейбрахам, когато дроновете паднаха. Под мен механизмите на вратата скърцаха един в друг и се мъчеха да се затворят вратата помръдна с още 2 сантиметра. Входът ще се затвори след секунди, рекох. Ела тук, бързо. Крадешком не е бързо от Дейвид, отвърна Ебрахам. Хвърлих поглед на отвора. Нюка го беше загубен за нас. Проф вече беше нападнал и ограбил всичките ни скривалища там. Едва бяхме измъкнали Едманд, Друг епичен, пичен, който ни беше съюзник, в безопасно укритие. Хората в Нюка го бяха ужасени. Вавилар, не беше по-добре. Ресурсите на разположение бяха малко, а старите подопечни на регалия държаха града под око, като сега служеха на професор. Ако грабежът се провалеше, беше свършено с нас. Щеше да ни се наложи да се установим някъде под радара и да опитаме да се възстановим през следващата година, което щеше да даде на проф свободата да вилнее. Не бях сигурен какво си е наумил, защо напусна Вавилар така бързо, но това говореше за някакъв замисъл, или план. Джонатан Федрос, сега погълнат от силите си, нямаше да се задоволи да стои в един град и да властва. Той имаше амбиции. Можеше да е най-опасният епичен, който този свят някога бе познавал. Стомахът ми се сви при тази мисъл. Не можех да оправдая повече отлагания. Коуди, казах аз. Можеш ли да видиш Ейбрахам и да го прикриваш? Секунда само, отговори той. Аха, видях го. Добре, понеже аз влизам. Имате задачи. Две. Плъзнах се по въжето и ударих земята с пукане на сухите листа. Пред мен вратата към дупката най-сетне се задвижи отново. Свик се спуснах към отвора в земята, изкочих вътре, като се пързулнах малко по някаква плитка рампа, когато вратата се затвори зад мен с окончателен, стържещ звук. Бях вътре. Освен това, вероятно бях и в капан. И така, ура, Бледите аварийни светлини по стените разкриваха сводест тунел, който горе се закръгляше като гигантско гърло. Наклонът не беше много стръмен. Затова се изправих на крака и започнах бавно да напредвам надолу с пушката на рамо. Превключих радиото, което носех на хълбук, на друга частота, за да се съсредоточа. Такъв беше протоколът за всеки, който влезеше в уражейната. Останалите щяха да знаят как да се свържат с мен. Заради сумрака ми се прииска да включа мобилния, който можеше да работи, и като фенерче, но се въздържах. Кой знае какви задни вратички бяха оставили в машините онези от уражейната летящ трицар? Всъщност, кой знае какво можеха наистина да правят телефоните? Най-вероятно бяха някаква получена от епичните технология. Мобилни, които можеха да работят при всякакви условия, с сигнали, които не можеха да бъдат прихванати, Бях израснал в дупка под нюка го, но дори и аз си давах сметка колко фантастично е това. Стигнах до края на наклона и включих уреда за нощно виждане и термалните настройки на визиора. Искри, страхотна пушка беше. Тихият коридор се простираше пред мен, нищо освен гладък метал, от пода до тавана. Предвид дължината, коридорът трябваше да води под стените на уражейната и във вътрешността. Вероятно беше коридор за достъп. Контрабандните снимки от вътрешността на уражейната показваха всякакви видове мотиватори и техника, разположени по работните плотове тук долу. Това ни беше подтикнало да опитаме този рискован и общ план. Грабваме и си отиваме с надеждата да се озовем с нещо полезно. Това щеше да е технология, изработена по някакъв начин от телата на епични. Още преди да открия, че проф притежава сили, трябваше да съм осъзнал колко много разчитаме на епичните. Винаги си представях, че възмездителите са някаква чиста армия за човешката свобода. Обикновени хора, които се борят с необикновен враг. Но не е така, нали? Персей имал вълшебния сикон, Аладин, лампата, а Давид от Стария Завет имал своята благословие от Яхова. Искаш да се бориш с Бог? Тогава е по-добре да имаш някой бог на своя страна. В нашия случай ние бяхме отрязали парченца от боговете, бяхме ги затворили в котии и насочили тяхната сила. Много от това беше започнало тук. Оръжейната летящ трицър, по тайните доставчици на трупове на епични, превърнати в оръжие. Слушалката ми изпращя и аз подскочих. Дейвид, гласът на Меган, включен в личната ми линия на радиото. Какво правиш? Трепнах. Намерих тунел за достъп на дроновете под гората и успях да се промъкна. Прошепнах аз. Тишина по линията последвана от Слонце, какво? Защото е неразумно? Искри не. Защото не ме взе. Някъде близо до нея се разтресе взрив. Чувам, че добре се забавляваш, казах аз. Продължих да се движа с вдигната пушка и фокус напред в търсене на дронове. Аха, разбира се, отвърна Меган. Прихващам мини ракети с физиономията си. Страшно забавно. Усмихнах се. Само звукът на гласа и можеше да прави това с мен. Подяволите, по дяволите, по-добре Меган да ми крещи, отколкото някой друг да ме хвали. Освен това, фактът, че тя ми говори, означаваше, че всъщност не е прихванала никакви мини ракети с лицето си. Беше безсмъртна, в смисъл, че ако умреше, щеше да се природи, но иначе беше ранима като всеки друг. А заради последните затруднения, тя опитваше да ограничи използването на силите си. Щеше да се справя предимно по старомодния начин. Да се прикрива между дърветата, да хвърля гранати и да бъде обстрелвана докато Колди и Мизия прикриват. Представях си как тихо ругае и се поти, докато се прицелва в някой минаващ дрон, мерникът ти е безпогрешен, лицето й. А, добре, май би трябвало да се съсредоточа. Ще задържа вниманието им тук, горе, каза Меган. Но ти трябва да внимаваш, Дейвид. Би трябвало да си спълен костюм за проникване. Ако дроновете гледат внимателно, ще имаш някакво топлинно излъчване. И ако, прошепнах аз, каквото и да означаваше това. Тунелът пред мен почна да просветлява, затова изключих уреда за нощно виждане и забавих ход. Промъкнах се напред и спрях. Тунелът за достъп свършваше с голям бял коридор, който се простираше надясно и наляво. Ярко осветен, покрит с плочки пот и метални стени, коридорът беше съвършено празен. Като офис, когато в съседното магазинче е ден за безплатни понички. Извадих картите, такива с каквито разполагахме, от джоба си и ги проверих. Не казваха много, но една от снимките приличаше доста на този коридор. Е, трябваше някак да намеря полезна технология, да я е открадна и да се измъкна. Проф или тия биха могли да предложат далеч по-добър план, но те не бяха тук. Затова на слуки избрах посока и продължих да вървя. Когато напрегнатата тишина беше нарушена няколко минути по-късно от бързо приближаващ шум, който отекваше в коридора, това всъщност беше облегчение. Хукнах по посока на звука, не защото нямах търпение да го срещна, а защото зърнах врата по-нагоре по коридора. Стигнах на време да я отворя. Добре, че не беше заключена и се вмъкнах в тъмна стая. Опрях гръб на вратата и чух как група дронове прелитат отвън. Обърнах се, погледнах през прозорчето във вратата и наблюдавах, как избръмчават по коридора и свиват в тунела за достъп. Не бяха забелязали топлинната ми следа. Включих радиото на откритата линия и прошепнах. Още дронове излизат откъдето влязох. Колди, статус. Имаме още няколко трика, отговори Колди. Но тук става напечено. Обаче Ейбрахам успя да влезе през покрива. Двамата трябва да вземете каквото можете и да се изнесете час по-скоро. Прието, каза Ейбрахам по линията. Разбрано, отговорих и се озърнах в стаята. Беше съвсем тъмна, но по стерилната миризма прецених, че е някаква лаборатория. Включих уреда за нощно виждане и направих бърз еднократен оглед. Оказа се, че съм обграден от тела. Три. Сподавих тревожен вик. С пушката на рамо отново огледах стаята с разтоптяно сърце. Стаята беше пълна с дълги метални маси и мивки, между които тук-там имаше големи вани. А стените бяха покрити от пода до тавана с етажерки, натъпкани с стъкленици с всякакви размери. Приведох се да огледам по-добре стъклениците на рафта близо до мен. Части от тела, пръсти, бели дробове, мозъци, всичките човешки, според етикетите. Най-вероятно това беше лабораторията, в която правеха дисекция на телата. Потиснах гаденето и се съсредоточих. В такава стая ли щяха да държат мотиваторите? Всичко намерено от мен, което ползваше технология на епичните, щеше да изисква мотиватор за работата си. Мисията щеше да е безполезна, ако не успеех да намеря запас от мотиватори. Започнах да ги търся, щяха да са малки метални котии, приблизително колкото батерия на мобилен. Искри. Всичко се къпеше в зелено от уреда за нощно виждане, а през визьора виждах като в тунел и мястото придобиваше следваща степен на призрачност. Ей, долетя гласът на Мизи по линията и аз пак подскочих. «Дейвид, там ли си?» «Аха», прошепнах аз. «При мен сражението се измести към Меган, затова имам малко отдих», обясни Мизи. Коуди Ди ми каза да проверя трябва ли ти нещо». Не знаех какво може да направи от такова разстояние, но беше хубаво да чувам нечий глас. Намирам се в някаква лаборатория, отвърнах аз. Има етажерки с стъкленици, с телесни части, и отново ми призля. Завъртях пушката, за да видя по-добре през визора ваните наблизо. Всички имаха стъклени капаци и бяха пълни. Задавих се и се свих. И вани пълни с плаващи парчета от нещо все едно шайка канибали са се готвили да ловят ябълки с уста. Адамови ябълки де. Пресегнах се и отворих един шкаф, където намерих цял рафт консервирани сърца. Щом продължих напред, кръкът ми се натъкна на нещо меко. Отскочих назад и насочих пушката към пода, обаче нещото се оказа само мокър парцал. Мизи, прошепнах. Това място е супер зловещо. Как мислиш, безопасно ли е да светна тук? О, това ще е много умно. Хората с хиперразвит бункер и летящи нападателни дронове няма да разполагат с наблюдателни камери в лабораториите. Не, няма шанс. Схванах намека. Или пък вече са те забелязали и ескадрила смъртоносни коптери се насочва към теб. А в случай, че не си заловен в капан и не ти предстои екзекуция, бих те посъветвала да внимаваш. Тя изговори всичко това с бодър, почти развълнуван глас. Мизи можеше да е по-енергична от турба кученца, напоени с кафе. Обикновено това беше окоръжително. Обикновено и на мен не ми предстоеше да се промъквам през стая пълна с разполовени трупове. Коленичих, докосвайки парцала на пода. Това, че още беше влажен, можеше да означава, че някой работи от тук през нощта и е бил прекъснат от нашето нападение. Има ли нещо, което можеш да задигнеш? Не, освен ако нямаш желанието да си съшиеш ново гадже. Фу! Гледай сега! Просто виж какво можеш да вземеш и се изнаси. Вече сме пресрочили времето. Разбрано, отговорих аз и отворих друг шкаф. Хирургически инструменти. Ще бързам. Тук. Чакай малко. Застинах и се заслушах. Чух ли нещо? Да, някакво трополене помъчих се да не си представям как някой труп се надига от ваната. Звукът се беше разнесъл близо до вратата, през която бях влязал, и малка светлинка проблесна внезапно близо до пода на същото място. Свъсих се и бавно се приближих. Беше малък дрон, плосък и овален, свъртящи се четки по дъното. Влязал беше през малък капак, близо до вратата. Нещо като котешка вратичка. И лъскаше пода. Отдъхнах си. Просто бот-чистач, казах аз по линията. Ботът веднага затихна. Мизи почна да отговаря, но загубих думите й, защото малкият бот-чистач се включи отново и се понесе обратно към вратата. Хвърлих се на пода, протегнах ръка и едва успях да хвана малкия дрон, преди да може да излезе през малкия закрепен на панти отвор. Дейвид, тревожно се обади Мизи. Какво беше това? Аз постъпих идиотски. Отвърнах и потреперих. Бях си ударил лакътя при хвърлянето на земята. Ботът разбра, че нещо не е наред и отпраши. Но го хванах преди да излезе. Може и да е предупредил някого. Може и така да е, каза ми си. Може да има връзка с охраната на това място. Ще бързам, казах аз и се надигнах на крака. Оставих бота чистач с дъното нагоре на един рафт близо до закачалка с турбички с кръв в малък хладилник с стъклена врата. Още няколко лежаха на открито върху плота. Гадост. Може би някои от тези телесни части са от рекох. Бих могъл да ги взема и така ще разполагаме с мостри от ДНК. Можем ли да ги използваме? Как? Де да, да знам. Някак да направим оръжие от тях? Аха. Скептично отговори Мизи. Ще окача едно стъпало за пушката си, и тя ще почне, надявам се да стреля с лазер или нещо от сорта. Изчервих се в тъмнината, но не виждах причина за заяждането. Ако открадна ценно ДНК, бихме могли да я изтъргуваме срещу припаси, нали така? Признавам обаче, че тези телесни части навярно не биха свършили работа. Важните елементи от ДНК се разлагаха бързо, затова се налагаше да намеря замразена тъкан, ако исках нещо, което да мога да продам. Фризери, къде да намеря фризери? Проверих една от ваните, повдигайки стъкления похлопак, но водата вътре беше студена, а не замръзнала. Върнах капака и огледах стаята. В дъното имаше врата, срещу положна на онази, която водеше в коридора. Знаеш ли, казах на Мизи, докато вървях към вратата. Това място е точно каквото очаквах. Очаквал си стая, пълна с телесни части. Да, един вид. Искам да кажа, Откачени учени правят оръжие от мъртви епични. Защо да нямат стая пълна с телесни части? Не съм сигурна какво целиш с това, Дейвид. Освен да ме оплашиш. Секунда. Стигнах вратата, която беше заключена. Нужни бяха няколко ритника, но я отворих. Не се притеснявах много за шума. Ако някой наблизо слушаше, вече щеше да е чул борбата ми с малкия дрон. Вратата се отвори навътре и разкрит тъмен коридор по-малък от онзи навън и съвсем без осветление. Заслушах се, нищо не чух и реших да проверя на къде води. Както и да е, продължих аз, това ме кара да се чудя. Как правят оръжия от епичните? Не знам, отвърна Мизи. Мога да поправям неща, които имаме, но мотиваторите не са ми по силите. Когато някой епичен умре, клетките му незабавно почват да се разлагат, казах аз. Това всеки го знае. Всеки който е зубрач. не съм спокойно, мой човек, рече Мизи. Прегърни собствената си същност, бъди себе си и прочие. Всъщност ние всички сме зобрачи, само че за различни неща, с изключение на Колди. Мисля, че той е откачалка или нещо такова, не мога да си спомня точния термин. Нещо свързано с ядене на пилешки глави, въздъхнах. Когато някой е пичен умре, ако си достатъчно бърз, Можеш да вземеш проба от клетките му. Предполага се, че митохондриите са важни. Замразяваш клетките и можеш да ги продадеш на черния пазар. По някакъв начин това става технология. Проблемът обаче е, че разрушение позволи на Регалия да му направи хирургическа операция. Видях белезите. Направиха бомба, като използваха неговите сили. И. И защо операция? Продължих аз. Той можеше просто да даде кръв, нали? защо е на регалия да вика някакъв префърцунен хирург. Мизи се умълча. Х, рече тя накрая. Аха, честно приемал бях, че епичният трябва да е мъртъв, за да се произведе технология от неговите сили. Регалия и разрушение ме опровергаха. Но що можеш да създаваш технология от живи епични, защо стоманеното сърце не беше направил легион от непобедими войници? Може би беше твърде параноичен за такова нещо, но определено можеше да направи стотици версии на Едмънд, епичния, който захранваше с електричество града му. Стигнах до ъгъл на тъмния коридор. Като използвах инфрачервената светлина на визиора, надзърнах и за тъгъла и огледах за заплаха. Уредът за нощно виждане разкри малка стая, пълна с няколко големи фризера. Не забелязах никакви явни източници на топлина, но таймерът на визиора ме предупреди, че трябва да се връщам. Само дето ако си тръгнах и Ейбрахам също не вземеше нищо. Бяхме разорени. Трябваше да намеря нещо. Приклекнах притеснено от това, че времето ми изтича, но и разтревожен от видяното. Освен въпроса с произвеждането на мотиватори от живи епични, във всичко това имаше и друг проблем. Когато хората говореха за извлечена от епичните технологии, те имаха предвид, че всички уреди са резултат от един и същ процес. Но как беше възможно това? Оръжията бяха толкова различни от дозера, който ни позволяваше да определим кой е епичен. А двете бяха толкова различни от спирила, придобития от епични уред, с който успявах да летя на водни строи. Не бях зобрач, но знаех достатъчно, за да разбирам, че тези технологии бяха от различни дисциплини. Човек не вика доктор по джербилите, за да му лекува коня. Обаче, когато ставаше дума за епична технология, Явно един вид експертиза беше достатъчен за създаването на различни неща. Признах истината пред себе си. Тези въпроси бяха действителната причина сега да се намираме в уражейната. Пров пазеше тайни още преди да се поддаде на силите си. Имах чувството, че никой не беше откровен с мен и затова исках отговори. Вероятно те бяха някъде тук. Може би щях да ги намеря някъде зад групата военни роботизирани дронове, които протягаха оръжията си към мен и зад фризерите отпред. Ох, четири! Прожекторите на дроновете се включиха като един и ме заслепиха, а дроновете откриха огън. За щастие, бях ги забелязал на време и успях да се дръпна зад преди някой изстрел да ме улучи. Обърнах се и бегом се изтеглих по коридора. Стрелбата на преследващите ме роботи заглуши гласа на Мизи в ухото ми. Всеки дрон имаше квадратно дъно с колела, които се въртяха във всички посоки, и издължено тяло, което завършваше с штурмова пушка. Щяха да са отлични за маневриране около мебели и през коридори, но искри, унизително беше да бягам от тях. Приличаха повече на закачалки, а не на оръжия. Стигнах вратата на лабораторията с частите от трупове и хукнах през нея, плъзнах се, спрях и ударих гръб в стената до нея с почукването на един бутон, прехвърлих образа от визьора върху малък екран от страни на моята гочалка, което ми позволи да вдигна пушката и тъгала и да стрелям без да рискувам да ме улучат. Роботите се носеха като лъскави метли на колела. Аз лично бих се срамувал от създаването на толкова глупави на вид роботи. Минах на автоматична стрелба, без да се прицелвам твърде, но коридорът беше толкова тесен, че това нямаше значение свалих няколко работа и забавих останалите, които трябваше да си проправят път през отломките. Когато свалих още няколко, машините се оттеглиха и се прикриха за тъгала в стаята с фризерите. Дейвид, настоятелният глас на Мизи най-сетне привлече вниманието ми. Какво става? Добре съм. Обаче ме видяха. Изнасяй се. Аз се поколебах. Дейвид, тук има нещо, Мизи. Заключено помещение, охранявано от дронове, Баз държа, че са дошли тук веднага след началото на първата ни атака. Или е така, или тази стая винаги е под охрана, което означава: Ох, злочестие! Ще се държиш като себе си, нали? Та ти току-що ми каза, цитирам, да прегърна същността си. Пуснах още един залп, щом долових движение в дъното на коридора. Предай на Ейбрахам и останалите, че са ме забелязали. Изтегли всички и се гответе за отстъпление. А ти? Аз ще открия какво има в тази стая. Помълчах малко. Може да се наложи да ме застрелят, за да разбера. Какво? За момент ще запазя радиомълчание. Съжалявам. Оставих радиото и слушалката, после натиснах един бутон от страни на пушката и спуснах малка тринога отдолу. Нагласих я насочена по тъгъл към тунела с надеждата куршумите да рикошират от металните стени към роботите. Всъщност го правех за отклоняване на вниманието. Пушката можеше да стреля дистанционно с помощта на малко порастопения контролер, който извадих от едно гнездо отстрани. Завтекох се през стаята, като от време на време произвеждах кратки залпове, за да създам впечатлението, че все още съм в престрелка с дроновете. Прожекторите им бяха достатъчно ярки, отразяваха се от стъклото и метала в стаята и ми предоставяха светлина за придвижване. Грабнах малкия робот-чистач, чието колела още се въртяха трескаво. После взех турбичка кръв от плота и ролка хирургическа лента, която бях забелязал по-рано в някакво чекмедже. Откъснах парче от лентата и залепих турбичката с кръв върху робота, после я надупчих с ножа. Отидох до вратата, през която първо бях влязал, открехнах я и положих машинката на пода отвън. Роботът бързо потегли по коридора, оставяйки подира си широка пътека от кървави капки, очебийна като соло на туба в някой раб страхотно. Надявах се вече успешно да фалшифицирам онази част с застрелването. Взех друга турбичка с кръв и я пробих с ножа. Поех дълбоко дъх и хукнах към вратата в отсрещния край на стаята, където дроновете обстрелваха моята пушка гочалка. Роботите бяха напреднали, местейки падналите в страни от пътя си. Дръпнах се назад, когато роботите откриха огън по мен. После извиках и плиснах малко от кръвта по стената. Оттам хукнах към една от ваните, като с помощта на турбичката размазах друга следа към изхода. Не можех да видя много от намиращото се във ваната, понеже сега не ползвах визьора, но я отворих, стиснах зъби и се покатерих вътре, докосвайки някакви плъзгави парчета, за които бях почти убеден, че са черни дробове. Докато се намествах в ледената течност, напълно си давах сметка точно колко отвратително е всичко това. За щастие, бях привикнал плановете ми да ме унижават по някакъв начин. Този път просто го правех нарочно. Значи, ей, това беше напредък. Опитах да остана неподвижен с надеждата охлаждащата апаратура на ваната и ледената температура да ме скрият от всякакви инфрачервени детектори, които роботите можеха да използват. За съжаление, за да не изпъквам, трябваше да затворя капака и да затая дъх. И така лежах сред плуващите телесни части и наблюдавах как горе проблясват светлини, когато роботите с прожекторите си влязоха в лабораторията. Не виждах много през водата и стъкления похлопак, но не можех да не си представя как роботите се събират около ваната, гледат ме и се забавляват от мижавия ми опит да отклоня вниманието им. Сдържах дъха си, докато почти не се пръснах. Лицето ми, непокрито от костюма за проникване, замръзваше. За щастие, светлините най-сетне изчезнаха. Успях да удържа още малко преди да отворя похлопака и разтреперан да огледам лабораторията. Тъмно като в рок. Роботите явно бяха захапали при мамката. Изтрих течността от очите си и излязох. Искри. Все едно това място не беше страшно и преди да реша да се вмъкна в вана, пълна с черни дробове, за да се скрия от роботите убийци. Тръснах глава, и отидох да си взема радиото и пушката. Сложих си слушалката, обаче я бях изцапал с кръв и май се беше повредила. Налагаше се да ползвам радиото по стария начин. Върнах се, казах аз тихо, като натисках бутона за предаване. Дейвид, ти си смахнат, отговори ми нечий глас. Осмихнах се. Здрасти, Меган. Отговорих и се вмъкнах в тесния коридор. Притичах покрай падналите роботи. Всички ли се изтеглят? всички, които имат малко ум. И аз те обичам. Спрях на ъгъла, където за пръв път се бях натъкнал на роботите пазачи и надзърнах иззад него. Помещението от татък беше тъмно, както и преди. Преметнах пушката през рамо и огледах през визьора за изостанали роботи. Почти съм готов да тръгвам. Дайте ми още няколко минути. Прието. Превключих радиото само на предаване, за да не предупредя някой застанал наблизо враг с бърборенето на хората ми за съжаление, нямах време да съм по-предпазлив. Номерът с фалшивата следа скоро щеше да бъде разкрит. Сякаш в потвърждение на заплахата, далечна експлозия разтърси сградата. Опипах стената и включих осветлението, после отидох в другия край на стаята при един от големите фризери. Повърхността от неръждаема стомана отрази лицето ми, обрасло с двуседмична четина. Според мен изглеждаше опърпана. Меган пък и се подсмихваше. С разтоптяно сърце отключих първия хладилен шкаф и го отворих с замах, при което отвътре излетя леден въздух. Имаше редове и редове, стъкления проветки с цветни капачки. Не мотиваторите, които търсех, а най-вероятно ДНК на епични. Е, прошепнах аз. Поне не е рафт с пакети замразена вечеря. Не, отговори ми някакъв глас. Държа замразената храна в другия шкаф. Пет. Не помръдвах а по гръбнака ми пъплеше хлад. Обърнах се, като внимавах да не правя резки движения и установих, че забеля съм пропуснал един робот, скрит в сенките на стаята. Пръчковидното тяло съвсем не беше заплашително, но подобрената штурмова пушка в Амаз ГЗ, монтирана в горната му част, беше нещо съвсем различно. Обмислих дали да опитам да го прострелям, но тялото ми беше обърнато в погрешната посока. Щеше да ми се наложи да извъртя пушката, и да се надявам да улуча робота, преди сам да бъда прострелен. Шансовете ми не изглеждаха добри. Аз наистина имам храна в другия шкаф, продължи гласът, излъчван от робота. Мъжки глас, теноров, мек. Това трябва да беше един от тайнствените хора, който управляваха оръжейната. Повечето дронове изглеждаха автономни, но господарите им би трябвало да наблюдават. Всяка пушка имаше камера. Помни обаче, не са замразени вечери. Стекове няколко подбрани ребрени пържоли, останали от доброто старо време. Липсват ми повече от всичко. Кой си ти? Попитах. Онзи, когато опитвате да оберете. Как заблуди моите дронове? Прехапах устни и опитах да изчисля времето за реакция на пушката, докато се прокрадвах настрани и гледах как ме следва. Искри! Проследяващата апаратура беше отлична. Пушката не се отклони от мен дори говорителите на робота произведоха тихо цъкане като предупреждение и аз застинах на място. А дали имаше пълен обхват на движение? Може би не. Значи това е останало от могъщия Джонатан Федрус, рече гласът. Праща ударен отряд в опит да открадне от мен. Федрус, разбира се. Работникът от уражейната мислеше, че още сме с професор. Ние не бяхме разгласявали шумно, че той е паднал под властта на силите си. Поначало повечето хора не знаеха, че е пичен. Наложи ни се да дойдем, отговорих аз. Само защото вие отказахте да търгувате с нас. Да, много почтено от ваша страна. Продайте ни каквото искаме, иначе ще си го вземем с сила, очаквах нещо повече от един от специалните отряди на Джонатан. Вие просто... Гласът замлъкна. После продължи по-тихо. Какво искаш да кажеш с това, че е имало и друг? Откраднали са какво? Подяволите, как изобщо знаят къде се намира? Нещо отговори приглушено. Опитах да отстъпя, но дронът отново издаде предупредителния звук, този път по-силно. Ти, каза гласът, като върна вниманието си към мен. Обади се на приятелите си. Кажи им да върнат откраднатото от другия мъж или ще те убия. Имаш три секунди. Ах, две секунди. Хора, стената вдясно от мен се стопи в прилив на топлина, и разкри смътна форма от татък. Свих се и противно на инстинктите си, се търкулнах към дрона. Първоначално той изстреля един от кос по мен, но както се бях надявал, когато стигнах твърде близо, пушката му не успя да се сгъне достатъчно надолу, за да ме улучи. Това означаваше, че съм улучен само веднъж. Удари ме в крака, докато се търкалях. Не бях сигурен как се получи, но искри, заболя. Роботът опита да отстъпи, но аз го хванах, пренебрегвайки раздиращата болка в крака. Последния път, когато бях прострелян, в началото не го бях усетил. Обаче, сега ми беше трудно да се преборя с силната болка. Все пак успях да попреча на робота да стреля по мен отново, понеже се пресегнах и отключих устройството, което крепеше пушката към машината. Оръжието падна. За съжаление, докато се борех, поне два десетина дрона се бяха измъкнали от тавана където бяха маскирани като панели, и се спуснаха надолу с пропелерите си. Далеч не бях в такава безопасност, каквато си бях представил, тук, обаче, за сега вниманието им беше съсредоточено върху фигурата, която излезе от разтопения метал на стената. Мъж, целият от пламък, а фигурата му, тъмно-червена като разтопена скала. Зарево беше пристигнал. Колко жалко, че не беше истински. Стиснах раненото си бедро, и огледах стаята за Меган. Криеше се близо до ъгъла в коридора, който водеше към лабораторията. Зарево не беше реален, не напълно, но не беше и иллюзия. Беше сянка от друго място, от друга версия на нашия свят. Не, че наистина беше дошъл да ме спаси. Меган просто налагаше върху нашия свят гънка от онзи свят. И така създаваше усещането, че все едно той е тук наистина. Заблуди дроновете. Всъщност, можех да усетя топлината, идваща от разтопената стена и да подуша дима във въздуха. Когато дроновете започнаха френетично да стрелят, аз се пресегнах в отворения фризер и грабнах шепа е проветки. После изкоцуках през стаята и отидох при Меган, която беше дошла при мен, веднага щом бе разбрала, че съм улучен. Слонце, каза тя и простена, хвана ме под мишница и ме измъкна на скрито място, а после на тъпка е проветките в джоба си. Оставям те сам за пет минути и ти позволяваш да те ранят. Поне ти взех подарък. Отвърнах аз и притиснах гръб в извивката на стената, а Меган бързо превърза раната ми. Подарък е проветките. Взех ти нова пушка, казах аз, стискайки зъби заради болката, докато тя пристягаше превръзката. Имаш предвид мас, която остави ей там на пода? Аха, разбираш, че всеки от, да речем, стотината дрона, с които се сражавах отвън, имаше такава пушка. Към този момент вече можем да построим крепост от тях. Е, когато свършиш с използването им за крепостта, ще ти трябва и една за стрелба. Ето, заповядай, даже върви с и с ким тях от болка. Даже върви с стая пълна с мъртви роботи. И може би няколко стека. Не знам дали онзи ме излъга за стековете зад Меган Зарево изглеждаше спокоен, а куршумите се топяха, преди да го достигнат. Не беше толкова горещо, колкото би трябвало. Все едно огънят беше някъде далече, а ние усещахме полах от него. Едва разбирахме как действат силите на Меган. Дроновете, които Зарево разтопи, не бяха наистина мъртви, а стената не се беше отворила наистина. Способността на другия свят да влияе върху нашия беше краткотрайна. За минута всички бяхме уловени в изкривяването на реалността при смесването на двата свята, но след секунди всичко щеше да се изгуби и да се върне към нормалното. Добре съм, казах, трябва да вървим. Меган не каза нищо и пак ме хвана под мишницата. Фактът, че не отговори и че беше спряла и двама ни насред сражението, за да прегледа раната, ми каза каквото трябваше да знам. Бях ранен зле и кървях много. Промъкнахме се по коридора към лабораторията. Погледнах през рамо, за да се уверя, че дроновете не ни следят. Така беше, но видях и нещо притеснително. Зарево ме гледаше отново. През пламъците на изкривяването две черни очи срещнаха моите. Меган се кълнеше, че Зарево не може да види нашия свят, ала той вдигна ръка към мен. Скоро излязохме от полезрението му. Шумният пукот на престрелката ни следваше, когато с препъване влязохме в лабораторията с всичките й органи. Тревожно отстъпихме в страни, когато друга група дронове мина край нас. Дори не ни погледнаха. Имаха да се бият, сепичен. Прекосихме стаята и се озовахме в осветения коридор от татък. Оставих истинска кървава следа на пода. Що за място е това? Попита Меган. Онези работи в стъклениците сърца ли са, Аха, ама как ме боли кръкът? Колди, тревожно каза Меган. Ейбрахам, излезе ли? Окей, добре. Палете джиповете и пригответе пакета за първа помощ. Дейвид е ранен. Мълчание. Не знам как ще го направим, Мизи. Надявам се да можем да използваме отклоняването на вниманието, както сме планирали. Бъди готова. Съсредоточих се върху това да се движа въпреки болката. Свърнахме към тунела, през който се бях промъкнал тук. Зад нас стрелбата внезапно спря. Лош знак. Зарево беше изчезнал. Не можеш ли да го накараш да ни следва? попитах. Трябва ми почивка, отговори Меган. Гледаше право напред свирната брадичка. Достатъчно трудно ми беше и преди, когато не ме беше грижа какво ми причинява. Искаш да кажеш, просто главоболие, каза тя. Като вчера, но по-зле. Все едно. Ами, все едно някой блъска по черепа ми. И опитва да влезе вътре. Създаването на такова голямо изкривяване на реалността ме довежда до предела. Затова нека се надяваме, че тя спря. Група дронове бяха събрани в тунела за достъп пред нас и блокираха пътя ни към изхода в гората. Изходът ме примамваше. Беше само на няколко стотин стъпки, обаче видях, че е взривен и през отвора се промъква слънчева светлина. Вероятно Меган беше влязла така, но с дроновете между изхода. И нас все едно беше в Австралия. После, без предупреждение, таванът хлътна. Огромни късове метал паднаха около нас и тунелът се разтресе като при експлозия. Вече знаех достатъчно и забелязах, че нещо не е наред с експлозията. Може би стоманените късове не скърцаха достатъчно шумно или имаше нещо в начина по който коридорът се разтресе. Или може би падането на стоманените късове пред нас, блокиращи дроновете, които започнаха да стрелят, но не улучиха нито Меган, нито мен с отломки. Поредната иллюзия с измеренията, само че беше достатъчно силна, за да ме събори. Паднах с стон и опитах да се търкулна на една страна, за да предпазя ранения крак. Помещението се завъртя и за миг се почувствах като скакалец върху фризби. Когато зрението ми изплава до някакво подобие на стабилност, открих, че съм се свил до едно от падналите парчета метал за момента ми се струваше реално. Тук, при създаденото от Меган сливане на двата свята, иллюзията беше реална. Кръвта ми, проникнала през импровизираната превръзка, беше изцапала пода, все едно някой го беше забърсал с мръсен парцал. Меган беше на колене до мен, главата й беше сведена, а дъхът й излизаше със свистене. Меган, проговорих аз в шума на стрелящите дронове. Искри, скоро щяха да ни погнат с блокада или не. Очите на Меган бяха широко отворени, устните й се раздалечиха и разкриха стиснатите зъби. Послепочията по й се стичаше пот. Онова, с което се бореше напоследък, когато прилагаше способностите си, я нападаше с пълна сила. Шест. Това не трябваше да се случва. Открили бяхме тайната, начина по който епичните да са неподвластни на развалата, причинена от техните сили. Ако се изправиш срещу най-дълбоките си страхове, Тъмнината се оттегля. Трябваше да е свършило. Меган беше нахлула в горяща сграда, за да ме спаси, и се беше изправила срещу страховете си. Би трябвало да е свободна. Но нямаше как да се отрече трескавото излъчване на лицето и стиснатите зъби, напрегнатото чело. Обърна се към мен, без да мига. Усещам го, Дейвид, прошепна тя. Опитва да влезе. Кой? Тя не отговори, но знаех кого има предвид. Злочестие злочестие, червената точка в небето, новата звезда, която беше известила идването на епичните. Сам беше епичен. Някак знаех, че злочестие е крайно ядосан, задето узнавайки, че страховете на епичните са свързани с тяхната слабост, ние бяхме разбрали как да преодолеем влиянието му върху Меган. Стрелбата на дроновете престана. Това срутване е някаква иллюзия, нали? Обади се гласът от по-рано и отекна по коридора. Кой е пичен убихте, за да се здобиете с тази технология? Кой ви каза как да изработите мотиваторите? Поне говореше, а не стреляше. Меган, казах аз. Меган, погледни ме. Тя се фокусира върху мен и това като че ли помогна, макар в очите й още да имаше нещо диво. Изкушавах се да отстъпя и да я оставя да го освободи. Може би това щеше да ни спаси, но щеше да обрече нея. Когато проф се подчини на тъмнината, донесена от силите му, той уби своите приятели без да трепне. Мъжът, който беше прекарал живота си в това да брани другите, сега беше изцяло подчинен на силите. Нямаше да приема същото да се случи и с Меган. Пресегнах се към джоба на бедрото си, потреперих приместенето на ранения крак и извадих запалката. Вдигнах я пред Меган и запалих. Тя за миг се отдръпна, после издиша и хвана пламъка в юмрук, като изгори дланта си. Падналите парчета метал. Които бяхме ползвали за прикритие, потрепнаха, после изчезнаха. Таванът се възстанови, огънят все още беше слабостта на Меган. И макар да се бе изправила срещу страховете си, слабостта неутрализираше силите й. И навярно винаги щеше да е така. За щастие, докато тя беше готова да се изправи срещу слабостта, явно можеше да изтласква тъмнината. Напрежението я напусна и тя се отпусна на земята с въздишка. Чудесно, промърмори Меган. Сега ме болят главата и ръката. Усмихнах се леко и плъзнах пушката си по земята, а после плъзнах и пушката на Меган. Вдигнах ръце, когато дроновете ни обкръжиха. Повечето бяха от вида с вериги и штурмови пушки, но имаше и няколко летящи. Имах късмет, не стреляха. Една от машините приближи. От основата й се беше издигнал малък екран, на който се показваше неясна фигура в контражур. Образът беше на зарево от нюка го, нали, напълно заблуди сензорите ми, каза гласът. Нито една обикновена иллюзия не може да го постигне. Каква технология ползвате, ще ти кажа, отговори Меган. Само не стреляй. Моля те, тя стана и ритна назад нещо с петата си. Слушалката. Все още легнал на една страна, взех слушалката под гланта си и се търкулнах отгоре, като прикри движението, хващайки се за кървящия крак. Не мисля, че някой от дроновете забеляза какво направихме. Е, продължи гласът. Чакам. Сенки от различни измерения, обясни Меган. Не са иллюзии, а вълни от други реалности. Тя беше застанала пред армията роботи между мен и тях. Повечето бяха насочили оръжията си към нея, а ако я убиеха, тя щеше да се превъплати. Оценявах защитния жест, но искри, превъплащаването можеше да й причини непредсказуеми неща, Особено при действието на силите и напоследък. Не беше умирала, откакто бяхме във Вавилар, и се надявах така да си остане. Трябваше да направя нещо. Свих се на кълбо, като продължавах да държа крака си. Болката беше истинска. Можех само да се надявам, че треперенето и кървенето ще накарат дроновете да не ми обръщат внимание, докато полагам глава върху слушалката и прошепвам в микрофона: Мизи, там ли си? Коуди? Ей, Брахам, никакъв отговор. Невъзможно, каза мъжът на Меган. Опитах многократно да уловя този вид сила в мотиватор и се съмнявам някой да притежава познанието да направи онова, което аз не успях. Изместването на измеренията е твърде сложно, твърде могъщо за. Вдигнах поглед към Меган, която стоеше гордо изправена пред строената армия, макар, както знаех, главата й да се пръскаше от болка. По-рано беше говорила смирено, като победена, но позата й казваше нещо друго. Отказ да отстъпи, да подвие коляно, да се кланя пред когото и да е и каквото и да е. Ти си е пична, нали? Каза гласът по-твърдо. Няма технология, няма мотиватор. Значи, Джонатан набира последователи. След обръщането си, не можах да сподавя шумното поемане на въздух. Как така знаеше за проф? Исках да потърся отговори, но не бях в положение да го направя. Опрях глава на пода, внезапно замаян. Искри! Колко кръв бях загубил! Щом главата ми докосна слушалката, тя изпращя и гласът на Мизи се разнесе. Меган, искри, обади ми се. Ти, аз съм Мизи, прошепнах. Дейвид, най-сетне. Виж, разположих заряди за срутване на тунела. Можете ли да се махнете оттам? Мога да го взривя след като минете. Заряди. Погледнах обградилите ни дронове. Иллюзиите на Меган. Направи го сега, Мизи, прошепнах аз. Сигурен ли си? Да, после се стегнах. Горе избухна взрив и той ми прозвуча по-силен, защото го очаквах. Парчетата метал падаха точно където бяха паднали преди, стоварвайки се на земята на сантиметри от мястото, където се свивах, но аз останах невредим, както и Меган роботите от своя страна действаха като младежки мечти и бяха напълно разбити. Меган в миг се озова до мен, измъкна пистолета от кобура на хълбука си и стреля по останалите дронове. Аз успях да извадя ножа от канията на прасеца си и го вдигнах, с което си спечелих погледа на Меган, който казваше «Ти сериозно ли?» Поне не е тъп саморайски меч. Промърморих аз, и обърнах гръб на отломките. Когато прахолякът се разнесе, Меган улучи последния останал дрон и го прати да се върти на земята. С усилие се надигнах на крака. Хе, ме, ме на крак. И закоцуках през отломките на тунела към пушката си. Това откъде дойде, попита Меган и посочи разбития таван. Зарядите на мизи не бяха разрушили тунела напълно. Всъщност, доколкото можех да преценя, Падналите отломки бяха същите като иллюзорните, създадени от Меган. Мизи каза, че може да взриви мястото, след като избягаме. И тия накара вместо това да го взриви върху нас, каза Меган, взе пушката ми и ми я даде, а после грабна своята. Мислех си как твоите иллюзии са получени от альтернативни реалности, нали така? И колкото по-близо е дадена реалност до нашата, толкова по-лесно се взема от нея. Ти беше наистина уморена. И още съм и прецених, че използваш реалност, която е много подобна на нашата. Експлози отгоре. Мизи беше разположила зарядите. Затова предположих, че ще се получи по същия начин. Меган отново ме хвана под мишницата и ми помогна да изкоцукам по край от ломките. Застреля един дрон, който опитваше да се измъкне от разни паднали камъни. Можеше и да не се получи. Тихо каза тя. Нещата не винаги стават като в другите реалности. Можеше да предизвикаш смазването си, Дейвид. Е, не го предизвиках, отговорих аз, тъй, че за сега сме в безопасност. Прекъснах, понеже в коридора отекнаха звуци, идващи от някъде далеч зад нас. Металически звуци. Бръмчене на коптери. не върху метал. Меган погледна първо мен. После изхода в гората, който все още беше на сто стъпки пред нас. Да побързаме, казах аз и закоцуках напред. Вместо да отговори, Меган свали ръката ми от раменете си и я опря на стената, за да мога да се надигна. Ще ти е нужно време, за да излезеш, обясни тя. Затова трябва да побързаме. Меган нарами пушката си, после се обърна отново с лице към коридора. Меган, онова място зад отломките може да се отбранява, каза тя. Мога да ги задържа доста дълго. Тръгвай. Но, Дейвид, моля те, просто тръгвай. Хванах я за рамото придърпах я към мен и я целунах. При това кракът ми се усука и болката пламна нагоре по цялата ми страна, но както и да е. Една целувка от Меган си заслужаваше. Пуснах я. И после тръгнах, както ми беше казала. Чувствах се страхливец, обаче да си част от отряд означава да си даваш сметка, кога някой може да свърши по-добра работа от теб. А да си мъж, означава да се научиш да оставяш безсмъртната си приятелка от време на време да е герой. Щях обаче да се върна за нея мъртва или не. При това скоро. Няма начин да оставя тялото и да свърши като онези в ваните, които намерих. Запрепъвах се по наклона, мъчейки се да не мисля какво може да се случи на Меган. Щеше да й се наложи да се застреля, когато дроновете вземеха над мощие, понеже не можеше да рискува да я пленят. Зад мен Меган откри огън пушечните изстрели отекваха в стоманения коридор. Дроновете забързаха стракане. Последва автоматична стрелба. Почти бях стигнал до изхода, но забелязах сенки под слънчевата светлина навън. Почваше да ми призлява от дронове. Свих се от болка, когато извадих пистолета си. За щастие, сенките се преобразиха в як чернокош мъж с тясно тъмно облекло, очила за нощно виждане на челото и много-много пушки в ръцете. Ейбрахам ми изруга, когато ме зърна. Гласът му беше леко обагрен с френски акцент. Как си? Попита той и забърза надолу по късия склон. А Меган прикрива бягството ни. Отговорих аз. Иска да тръгваме без нея. Ейбрахам ме погледна в очите, после кимна и се обърна да измине с мен последните няколко стъпки. Дроновете отвън влязоха в комплекса, веднага щом те забелязаха, каза той. Всички други са при джиповете значи имахме шанс. Тя е епична. Подскочих и се озърнах. Беше гласът от по-рано. Да не би някой дрон да ни беше намерил? Не. Един панел на стената се беше превърнал в дисплей. На екрана с лице към нас беше същата смътна фигура. Дейвид, каза Ейбрахъм, застанал на светло пред отворения покрив на изхода. Да вървим. Тя е епична, казах аз. Обърнат към екрана, вместо да тръгна. Тази фигура, позната ли ми беше, внезапно се включи светлина, разпръсна сенките и разкри на бит възрастен мъж, кръглоглав, ако не се броят няколко кичора бяла коса, които стърчаха почти като корона. Виждал го бях и преди, на времето, на една снимка на проф от преди много години. Днес видях нещо невероятно, каза мъжът. И то ме изпълва с любопитство. Ти си онзи, когато наричат убиеца на стоманеното сърце, нали? Да, момчето от Нюкаго. Ти не убиваш ли епични? Само онези, които заслужават, отговорих аз. А Джонатан Федрус, Джонатан Федрус си отиде. Меко рече Ейбрахам. Остана само епичният на име ослепителния. Ще направим каквото е нужно. Аз не казах нищо. Не, че не бях съгласен с Ейбрахам, но ми беше трудно да изрека думите. Мъжът ни изучаваше. Внезапно стрелбата зад нас стихна. Отзовах машините си. Трябва да поговорим. В отговор припаднах. Седем. Нямаше да имаме този проблем, ако беше проявил готовност да търгуваш с нас. Гласът на Меган. Ме-ме-ме. Лежах в тъмнината, наслаждавах се на този звук и се подразних, когато следващият глас не беше нейният. Какво се очакваше да направя? Гласът на онзи мъж, от уражейната. Първо получавам вест, че Федрос се е обърнал. После вие веднага се свързвате с мен и искате оръжия. Не исках да имам нищо общо с това. Можеше да предположиш, че ще му се противопоставим, каза Ейбрахам. Възмездителите няма да се съюзят с един тиранин, само защото някога е бил техен водач. Не разбрахте, отвърна мъжът. Аз не ви отказах, защото мислех, че работите с него. Искри отказах ви, защото не съм идиот. Федрос знае прекалено много за мен аз няма да му се противя или да му продавам. Не исках да имам нищо общо с вас, хора. Защо тогава ни покани тук? Попита Меган. Изтенах и с усилие отворих очи. Кръкът ме болеше, но не колкото очаквах. Когато го местех, усещах само повърхност на болка. Но, искри, бях изтощен. Примигнах. Очите ми фокусираха с труд, а след миг главата на Меган се появи над мен златистите и коси надвисваха край лицето й. Дейвид, попита тя, как се чувстваш, като парче хляб на рок-парти? Меган видимо се успокои и се обърна. Той е добре. Парче какво? Попита онзи от уражейната. Хляб, отговорих аз и приседнах с мъка. На рок-парти. Нали знаеш, никой не иска хляб на рок-парти. Дошли са да видят готин рок. Затова хвърлят хляба на пода и той бива стъпкан това е най-тъпото нещо, което съм чувал. Съжалявам, изръмжах аз. Обикновено съм по-красно речив, след като ме прострелят. Намирах се в мрачна стая, пълна с твърде много дивани, на един от които лежах аз. Пред друг, дълъг, черен и прекалено мек, пред далечната стена, имаше ниска масичка, покрита с монитори и други компютърни джаджи, както и с малка камера мръсни чинии. Мъжът от оръжейната седеше на трети диван – Близо до мен, край малка нощна масичка, отрупана с шлюпки от въстъци и две големи празни пластмасови чаши. До него седеше манекен в човешки ръст. Сериозно, манекен. От онези, които човек може да види в старите универсални магазини за показване на облекло. Имаше дървено лице, без никакви черти, и беше облечен като нюкъкския елит, с мека шапка и костюм на тънко рае сложен беше да седи в отпусната поза, с кръстосани крака и сключени ръце. Добре, Ейбрахъм стоеше пред дивана с кръстени ръце. Още беше облечен в черния костюм за проникване. Беше свалил маската. Тя висеше от колана му. Обаче продължаваше да носи внушителната гълватонична ръ 328, преметната на гърба му. Освен Меган, само той от отряда ми присъстваше в стаята. Хубаво местенце, отбелязах аз. Предполагам, че си похарчил целия бюджет за декориране за страховитата лаборатория. Мъжът и сумтя. Лабораторията трябва да е чиста заради работата, която върша там. Поканих ви в дома си, млади човече. Рядка чест. Извинявам се, че не донесох малко мухлясали кори от пица като официален подарък. Отвърнах аз и кимнах по посока на мръсните чинии на масата в другия край на стаята. Изправих се на крака и се олюлях, обаче успях да остана прав – с ръка на облегалката. Кръкът ми пулсираше и като сведох поглед, установих, че са срязали панталоните ми, за да се доберат до раната. Раната беше хванала кора и изглеждаше все едно зараства от седмици, може би от месеци. Хемеме. Ме. Съжалявам, че не е напълно излекувана, каза мъжът. Устройството ми не е толкова мощно, колкото някои други. Кимнах на Меган, за да й покажа, че съм добре. Тя не ми подаде ръка, за да се облегна, не и пред враг, но остана близо до мен. Къде сме? Попитах аз. Под ми, отговори мъжът. А ти си? Дин летящ трицар. Сериозно? Примигнах аз. Тоест, това е името ти? Не, отвърна онзи. Обаче името ми е глупаво. И използвам това. Е, спечели точка за честност, макар че настръхнах при мисълта да се откажеш от името си. Не ми харесваше дори прякорът, който хората ми бяха дали убиецът на стоманеното сърце. Дейвид Чарлстън беше достатъчно добро име, дадено от баща ми. Сега то беше почти единственото, което ми беше останало от него. Летящ трицър действително беше мъжът, когато бях видял на снимката на проф във Вавилар. Сега беше по-стар, по-плешив и по-дебел, а бузите му висяха над шията като разтопен в микровълновата фурна кашкавал върху хляб. Двамата с проф явно бяха приятели, и той знаеше, че проф е епичен. При това го знаеше отдавна. Участвал си в първия отряд на проф, предположих аз, с регалия и мъркот. Когато всички станали епични. Не, рече летящ трицар. Но съпругата ми беше от тях. Точно така. Спомних си думите на проф, че били четирима. Жена на име Амала. Имаше нещо важно около нея. Нещо, което не можех да си спомня добре. Аз бях заинтересуван наблюдател, каза летящ трицар. Учен. И то не от вида е деца. Вижте как ще замразя гроздето с течен азот, като Джонатан. Истински учен. Истински бизнесмен, рече Ейбрахам. Построил си империя върху телата на мъртъвците. Манекенът до летящ трицар разпери ръце на страни, сякаш казваше, признавам се за виновен. Аз подскочих и хвърлих поглед към Меган. Аха, Движи се, прошепна тя. Още не съм разбрала как. Мизи и Колди. Прошепнах аз. Останаха навън за всеки случай. Ако това се окаже капан. Аз съм пионерът на технологията на мотиваторите, обясни тя Штрицър на Ейбрахам. И наистина извлякох печалба. Както и вие. Затова нека не се сочим с пръст, господин Дежарден. Лицето на Ейбрахам остана спокойно, но нямаше как той да е доволен, че летящ рицар го назова по фамилия. Дори и аз не я знаех. Не разговаряхме много за миналото си. Прекрасно, казах аз, минах покрай Ейбрахам и се проснах на дивана срещу летящ рицар и неговия страшен манекен. Пак питам, защо ни покани тук? Тази е пична, рече летящ рицар и манекенът му посочи Меган, е за рево, нали? И поначало може да манипулира измеренията? Не беше съвсем така, когато Меган говореше за зарево, говореше като за друг, за същество от друго измерение, което тя може за кратко да доведе в нашето. Не смяташе, че тя е зарево, но разликата беше малка. Да, отговори Меган, пристъпи напред и след кратък размисъл седна до мен. Положи ръка на облегалката и разкри за удобство кобура си. Има и още, но в общи линии. Да, аз съм каквото казваш. Сложих ръка на рамото й. Меган можеше да се държи студено. Отчасти такъв беше истинският ти характер. Отчасти искаше да се държи настрани от хората, защото хе ме, ме май беше опасно да опознаваш епични. Умеех да виждам отвъд това и да разбирам напрежението в начина, по който гледаше летящ трицър и в това как движеше палеца си, все едно върти въображаем револвер. Върху дланта и имаше голям червен мехур, където беше хванала пламъка. Знаехме как да удържаме мрака, но още не бяхме спечелили тази война. Меган се тревожеше за онова, което ставаше с нея по-рано. Честно казано и аз, манекенът на летящ трицър, се приведе напред в дълбокомислена поза и побутна шапката си назад, за да разкрие по-добре плоското си лице. Онова, което направи в лабораторията млада жено, каза летящ трицър, заблуди всичките ми сензори, камери и програмиране. Ти не си какъв да е манипулатор на измеренията му гъща си. Роботите ми докладват за обгорени места по стените на помещението, а някои от дроновете ми бяха унищожени. Напълно. Нищо такова не съм виждал. Няма да вземеш от моето ДНК, каза Меган. Хем еме, ме, отвърна летящ трицър. О, вече имам от него. Събрах дозина отделни проби, преди вие двамата да проникнете в коридора за достъп. Да не мислите, че можете да дойдете тук без стерилен скафандър и да се измъкнете, без да взема малко клетки от кожата ви, но няма нужда да се тревожиш. Далеч съм от мисълта да създавам мотиватор от твоите сили. В тази работа има повече, отколкото обикновено се приема. Манекенът продължи да жестикулира, докато летящ рицар говореше. Но летящ рицар изобщо не се движи, забелязах аз. А заради претъпканите дивани и възглавници, изглежда като заклещен на мястото си. Дин летящ рицар беше поне частично парализиран. Можеше да говори. Всяка изречена дума излизаше от собствената му уста, но движеше само главата си. Как можеше да е инвалид? Щом разполагаше с технологията да излекува мен? Защо тогава не беше излекувал себе си? Не, каза той, говорейки все още на Меган. Точно сега не се интересувам от това да използвам твоите сили – обаче искам да ги разбера. Онова, което направи преди малко, беше мощно. Невероятно. Манипулирането на реалността не е дребна работа, госпожице. Не бях забелязала, сухо отвърна Меган. Какво целиш? Щеше да се пожертваш, каза летящ трицър. Изостана, за да могат другите да се измъкнат. Аха, отговори Меган. Не е нещо особено. Мога да оцелея от много неща. А, значи си висшепичен. Предположи летящ трицар, а манекенът му седна по-изправен. Можех да го допусна. Меган стисна устни. Целта ти летящ трицар обадих се аз. Целта ми е това отговори той, а манекенът му махна към нас. Този разговор. Подобно експлозивно използване на силите на тази жена би трябвало да я докара до изолиране, гняв и върховно раздразнение от всеки около нея. Джонатан е един от малкото познати ми епични, които могат да контролират тъмнината. А дори и той след като използваше силите си, често странеше с дни от хората, за да си възвърне контрола. Докато тази млада дама използва силите си, но съвсем не беше погълната от тъмнината. Доказано от факта, че после самоотвержено рискува живота си за своя отряд. Манекенът се приведе напред. И така, продължи летящ трицар. Каква е тайната? Погледнах Ейбрахам, който почти незабележимо свира мене. Не знаеше дали трябва да споделяме информацията или не. За сега внимавахме кога и с кого говорим за това как се отблъсква тъмнината в епичните. С това знание можехме непреднамерено да променим структурата на властта в Разединените щати, понеже тайната на преодоляването на тъмнината, освен това, беше и тайната как се откриват слабостите на епичните. До някъде бях склонен да разпространя наблизо, и далеч тези неща. Ако епичните узнаеха слабостите един на друг, може би щяха да се изтребят взаимно. За нещастие, истината вероятно щеше да е по-брутална. Властта щеше да се измести и едни епични да се издигнат, а други да паднат. Можеше да се окажем с група епични начало на цял континент и да сме принудени да се справим с организиран и могъщ режим вместо с мрежа от градове държави, които воюват помежду си и за това остават слаби. Бихме искали рано или късно да обявим каквото знаем, да го разпространим сред лористите по света и да видим дали те биха могли да започнат да обръщат епичните от тъмнината. Но първо трябваше да проверим откритието си на практика и да разберем дали изобщо можем да направим така, че да действа на други епични. Има големи планове, планове да променя света, и всички те започваха с една клопка един важен удар. Може би най-трудният, с който възмездителите някога се бяха заемали. Ще ти кажа тайната на освобождаването на епичните от тяхната лудост. Летящ рицар, реших аз. Обаче искам да ми обещаеш за сега да си мълчиш. И искам да ни екипираш, да ни дадеш каквото ни е нужно. Ще го свалите, нали? Отвърна летящ рицар. Джонатан Федрос, ослепителния, както го наричат сега. Ще убиете, професор? Не казах аз тихо и го погледнах в очите. Ще направим нещо много, много по-трудно. Ще го върнем. 8. Летящ рицар накара манекена да го носи. Вървях до манекена, да го огледах по-добре. Не беше някакъв си обикновен, делничен манекен от магазина. Имаше сръчни дървени пръсти, а тялото му беше по-солидно, отколкото бях очаквал. По-скоро беше голяма марионетка, но без конците. И беше силен носеше летящ трицър с лекота, плъзнал ръце по тремъците на нещо като сброя. Цялата работа изглеждаше все едно манекенът прегръща летящ рицар от към гърба, обхващайки стомаха и гърдите му. А човекът стоеше изправен и привързан на място, като краката му се поклащаха на няколко пръста от земята. Не изглеждаше удобно или нормално. Въпреки това, летящ рицар продължаваше да бъбри както си вървяхме, все едно беше напълно в реда на нещата за един квадриплегик да бъде разнасен насам, нататък от висок дървен голем. Това е в общи линии, казах му аз, докато вървяхме по безличния коридор към уръжейната. Слабостите са свързани с страховете. Ако даден епичен се изправи лице в лице с страха си и го пропъди, ще може да отблъсне тъмнината. До голяма степен, обади се Меган зад нас. Ейбрахъм се беше качил на повърхността да доведе останалите... Понеже бяхме решили, че по един или друг начин ни се налага да вярваме на летящ трицар. Нямахме друг вариант летящ трицар и сумтя. Страх изглежда толкова просто. И да, и не отговорих аз. Не смятам, че на много епични, погълнати от силите си, им е приятно да се възприемат като слаби. Не се изправят пред тези неща. Това е основният проблем. Продължавам да се чудя защо никой друг не е направил такава връзка скептично рече летящ трицър. Ние направихме, тихо каза Меган. Всеки епичен мисли за това, гарантирам го. Само, че го мислим по погрешния начин. Свързваме страха и слабостта си, но по обратния начин. Заради кошмарите, те са владяващи. Измъкват те от леглото, задъхваш се, потиш се, надушваш кръв. Кошмарите са за слабостта ти, за загубата на сила, за връщането към положението на смъртен, към това да си отчаиващо обикновен, така че някаква най-обикновена злополука да те довърши. Но никога не си даваме сметка, че слабостите произлизат от страховете ни, първо са страховете, а после са слабостите, а не обратното. И двамата слетящ трицър спряхме насред коридора и се обърнахме към нея. Меган отвърна на погледите ни, предизвикателно както винаги, но аз виждах покнатините. Искри, с какво беше принудена да живее тази жена. Нашето откритие й помагаше, но и някак разширяваше тези пукнатини. Изваждаше наяве неща вътре в нея, които тя упорито се беше стремила да скрие. На времето беше правила ужасни неща в служба на стоманеното сърце. Не говорехме за това. Избегнала го беше, защото при внедряването си сред възмездителите беше принудена да не използва силите си. Можем да го направим, летящ трицар, казах аз. Можем да открием слабостта на проф, и после да я използваме срещу него. Само, че вместо да го убием, ние ще му заложим клопка и ще го накараме да се изправи срещу страховете си. Ще го върнем и ще докажем, че има друго решение на проблема с епичните. Няма да се получи, отговори летящ трицар. Той ви познава, знае какъв е редът при възмездителите. Ще бъде подготвен за вас. Виж сега, точно там е работата. Познава ни, така е, но и ние познаваме него. Ще успеем да разберем слабостта му много по-бързо, отколкото при други епични. На всичкото отгоре знаем нещо важно, и то е, попита той. Дълбоко в себе си проф иска да победим, готов е да умре, и за това ще се изненада, когато се окаже че ние всъщност го спасяваме. Летящ трицър ме изгледа. Има нещо особено убедително в тебе, младежо. Нямаш представа, промърмори Меган. Обаче ще ни трябва технология, за да го победим продължих аз. Затова нямам търпение да видя с какво разполагаш. Е, имам разни неща, които мога да ви заема. Отговори летящ трицър и пак тръгна по коридора. Но противно на предположенията на хората, тук не е някакъв грамаден склад за тайни технологии. Почти всеки път, когато накарам нещо да сработи, незабавно го продавам. Всичките тези дронове не са ефтини, нали разбирате? трябва да ги поръчвам от Германия, пък и е толкова трудно да ги разопакова човек. Като стана дума, ще искам да ми платите онзи, който унищожихте. Тук сме, за да просим, летящ трицар, казах аз, когато го настигнах. Как очакваш да ти платим? Всички казват, че си умно, момче. Ще измислиш нещо. Замразена кръвна проба от Джонатан ще свърши работа, ако приемем, че откаченият ви план се провали и в крайна сметка се наложи да го убиете. Няма да се провали, така ли? Като гледам историята на епичните, никога не бих заложил на план, който не предвижда оставянето на няколко трупа. Но ще видим, манекенът кимна към Меган. Манекенът, нещо в него не ми даваше мира. Позамислих се и то штракна в ума ми като мандиболите на гигантски бръмбър по кирджия. Дървената душа! Възкликнах аз. Имаш от нейното ДНК, летящ трицър, извърна глава към мен. Откъде? доста лесно беше да направя връзката, щом се замислих. Няма много епични кукловоди. Тя живееше в едно забутано село в Пенджаб, отвърна летящ трицар, и е мъртва почти от 10 години. Дейвид има нещо към епичните. Обади се Меган зад нас. Би го нарекла обсебеност, но няма да е справедливо. Не е това, възразих. Аз съм като... Не, каза летящ трицар. Има смисъл. Аз съм като... Не, наистина, прекъсна ме летящ трицар. Никой не иска да те слуша, момче. Отказах се. По пода се стрел на малък дрон-чистач. Удари стъпалото ми някак отмъстително и отпраши. Манекенът на летящ трицар ме посочи с пръст, само дето му се наложи да се обърне на страни, понеже ръцете му бяха пъхнати в сбруята и дланите стърчаха. Не е здравословно да си обсебен от тепичните. Трябва да се пазиш. Иронично е да го казва човек, който е изградил кариерата си върху използването на силите на епичните и ги използва и в момента, за да го разнасят наоколо. А какво те кара да мислиш, че и аз не съм обсебен? Нека просто кажем, че говоря от опит. Епичните са едновременно странни, чудесни и ужасни. Не се оставя и това да те погълне. Може да те отведе на трудни места. Нещо в гласа му ме накара да се замисля за лабораторията с плаващите преспокойно във ваните телесни части този човек не беше съвсем с ума си. Ще го имам предвид, казах аз. Продължихме заедно по коридора и подминахме някаква отворена врата. Не се удържах и надникнах вътре. Малката стая беше поразително чиста, а по средата имаше голяма метална котия. Малко приличаше на ковчег и това впечатление не се смекчаваше от мъждивото осветление и стерилната студена миризма. До ковчега имаше дървена етажерка, като библиотечен шкаф с големи отделения. Във всяко имаше нещо древно, като че повечето предмети бяха дрехи. Шапки, ризи, котийки. Отделенията бяха надписани и успях да разчета няколко етикета. Демо, абстрактния, ударния. Имената на епични. Може би в онези фризери летящ рицар държеше ДНК пробите, а тук пазеше трофеите си. Любопитното беше, че едно от най-големите отделения нямаше надпис – а само яки и нещо, което приличаше на чифт ръкавици, изложени на видно място и осветени от отделна лампа. Тук няма да намериш мотиватори. Отбеляза летящ трицар. Само сувенири. А как мога да намеря мотиватори? Попитах аз и го изгледах. Какво всъщност са те, летящ трицар? Той се усмихна. Нямаш представа колко е трудно да попреча на хората да разберат отговора на този въпрос, момче, Номерът е, че ми е нужно някой навън да събира материали за мен, но не искам всеки срещнат да знае как сам да си прави мотиватори. Това означава дезинформация, полуистини. Не си единственият, който прави мотиватори, летящ трицър, каза Меган и пристъпи до нас. Ромерокорп ги прави, а също и Иц в Лондон. Не е някаква велика тайна. О, тайна е, възрази летящ трицър. Виждаш ли, другите компании знаят колко е важно да я опазят. Не мисля, че дори Джонатан знае цялата истина. Той се усмихна, увиснал отпуснато от ръцете на манекена. Презрителната му усмивка вече ми втръсваше. Манекенът се обърна и тръгна към друга врата. Чакай, казах аз и забързах след него. Няма ли да влезем в стаята с сувенирите? Не, там няма храна. Манекенът отвори другата врата и аз видях печка и хладилник, макар че заради линолеума на пода и дългата маса в средата помещението приличаше повече на стола в фабриката, отколкото на кухня. Меган застана до мен в коридора, точно пред вратата, и аз и хвърлих един поглед. Манекенът влезе и разположи летящ трицър в меко кресло до масата. После отиде до хладилника и затършува за нещо, което не можех да видя. Бих могла да хапна, отбеляза Меган. Не ти ли се струва малко зловещо? Попитах я аз. Говорим за машини, произведени от труповете на твоите хора, Меган. Аз не съм от някаква друга порода. Оставам си човек. Обаче имаш различно ДНК и все пак съм човек. Не се опитвай да разбереш. Ще се побъркаш. Обичайно усещане. Опитите за научно обяснение бяха владяващи в най-добрия случай. Когато Америка прие закона за капитулацията, който поставеше епичните вънно топсега на правната система, някакъв сенатор каза, че не би трябвало да очакваме човешките закони, да са в състояние да ги обвържат, след като те не се подчиняват дори на физичните закони. Наречете ме глупак, ако щете, обаче, аз все още исках да разбера. Нужно ми беше в това да има смисъл. Погледнах Меган. Не ми пука каква си, стига да си ти Меган. Но не ми харесва да използваме трупове, без да разбираме какво правим с тях или пък как работи всичко това, значи ще го измъкнем от него. Прошепна тя и се приближи. Прав си, мотиваторите са важни ами ако начинът, по който функционират, е свързан с слабостите или с страховете, кимнах. От кухнята се чуха още звуци. Пуканки. Надзърнах вътре и си изненада видях как летящ рицар се разполага в креслото си, а манекенът стои до микровълновата и приготвя пуканки. Пуканки. Провикнах се аз. За закуска. Апокалипсисът ни застигна преди повече от 10 години. Момче, отвърна той. Живеем на границата в пустоща и това какво общо има? Ще рече, че добрите нрави са мъртви и погребани. Прав им път. Искри, ще ям за закуска каквото искам. Понечих да вляза, но Меган ме улови за рамото и се приведе близо до мен. Миришеше на дим, на взривени боеприпаси, на барут от гилзи и на дърво от опожарена гора. Прекрасна, главозамайваща миризма, по-хубава от всеки парфюм. Какво се канеше да кажеш? Попита тя. Когато говореше за себе си, и летящ трицър те прекъсна и не ти даде да довършиш. Нищо. Глупости. Меган не ме пусна. Гледаше ме в очите и чакаше. Въздъхнах. Приказвахте си колко съм обсебен. А не е така. Аз съм като... Добре де като роботизирана нокторезачка с парен двигател и размерите на стая. Тя вдигна вежди. Общо взето мога да правя само едно нещо, обясних аз. Но проклет да съм, ще го правя наистина, наистина добре. Меган се усмихна. Красива гледка. После по някаква причина ме целуна. Обичам те, Дейвид Чарлстън. Охилих се. Сигурна ли си, че можеш да обичаш гигантска роботизирана нокторезачка? Ти си ти какъвто и да си. И това е важното. Само не ставай голям колкото стая, моля те. Неудобно ще е. Пуснаме и влязохме в кухнята, за да обсъждаме съдбата на света, докато ядем пуканки. 9. Настанихме се край голямата маса. От изискания стъклен плод се виждаше черна плоча. Имаше нещо внушително в тази маса, в пълен контраст с улющения линолеум и избелялата боя в кухнята. Манекенът на летящ трицър седна спретнато на столче до канапето му и започна да му дава пуканките една по една. Познанията ми за душата на дървото, епичната, от която летящ трицър беше откраднал силите за създаването на подобен слуга, бяха съвсем бегли смяташе се, че тя е била способна да контролира марионетки с ума си, което значеше, че облеченото в костюм нещо не е автономно. По-скоро представляваше комплект допълнителни крайници за летящ трицар. Вероятно носеше някакво устройство с мотиватор, което му даваше способността да контролира манекена. Гласовете пред стаята известиха пристигането на още хора. Един малък дрон мина бързо по пода и влезе, летящ рицар, го беше пратил да води Ебрахам и вероятно да му попречи да наднича където не му е работа. След малко високият канадец влезе и Никимна. Останалите двама членове на моя отряд го последваха. Първ се появи Коуди, върлинест, мъж, към края на 30-те си години. Носеше камуфлажно ловджи, скояки и кепе, но не специално за тази мисия. На практика той винаги носеше маскировачно облекло, не се беше бръснал с дни, което обясняваше си истински обичай на хайлендарите, използван в подготовка за бой. Това покънки лиса, провлачи той по-южняшки. Приближи се и грабна пълна шепа от купата в ръката на манекена. Блестящо! Бошке, Ейбрахам, не си се шегувал за зловещото дървено нещо. Мизи изкочи зад него. Тъмнокожа и слабичка, Мизи носеше непокорната си къдрава коса, опъната назад, така че тя избухваше в огромна опашка, като един вид афро-атомна гъва. Настани се на масата, възможно най-далече от Меган, и ми се усмихна насърчително. Опитах да не мисля за отсъстващите членове на отряда. Вал и Ексел загинали от ръката на професор. Тия, изчезнала някъде, навярно също мъртва. Обикновено не говорехме за такива неща, обаче Ейбрахам ми бе доверил, че знае за още две клетки на възмездителите. Помъчил се беше да се свърже с тях при бягството си от Нюкаго, но не беше получил отговор. Изглежда проф се беше добрал до тях първи. Колди изхрупа шепата пуканки. «Как човек получава още от същото? Не знам дали сте забелязали, ама днес денят ни беше уморителен». «Да», отговори летящ трицар. «Уморителна сутрин, прекарана в нападение над дома ми и опит да ме ограбите». «Хайде, хайде», каза Колди. «Не се вкисвай» ами че в някои области в старата родина се смята за любезно да се представиш с юмрук в муцуната. И така си е, кой ще те вземе на сериозно, ако не го досаш? ако смея да попитам. Обади се летящ трицър, за коя стара родина говориш, мисли се за шотландец, обясни я Ибрахам. Аз съм шотландец, камара от съмнение и скука такава, възрази колди и се смъкна от стола, явно решен сам да си приготви пуканки, след като никой не предложи да му направи, назови някой шотландски град, рече Ейбрахам, освен Единбург. А, да, бургът на Един, където са погребани старите Адам и Ева. Те, разбира се, са шотландци. Естествено, каза Ейбрахам. Град, моля. Лесна работа. Мога да изброя цял тон. Лондон, Париж, Дъблин. Те са изцяло шотландски. Основаваме ги, видиш ли и после идват унези другите и ни ги свиват. Трябва да научиш историята си. Искаш ли пуканки? Не, благодаря. Отвърна Ейбрахъм и ми се усмихна развеселено. Приведох се към летящ трицър. Обещани технология. Обещаваме силна дума, момче. Искам оздравителното устройство, каза Ейбрахъм. Бул контрол. Никакъв шанс. Нямам резервен. И ти ли го наричаш така? Очуди се Меган една от старите шеги на Джонатан. Отговори летящ трицър и манекенът му свира мене. Просто пасна. Както и да е, моят съвсем не е толкова ефикасен, колкото оздравителните сили на самия Джонатан. Но имам две други джаджи, които мога да ви заема. Едната, чакай малко, прекъсна го мизи. Имаш изцелителна машина. А се мъкнеш с зловещата усмивка? Разбираш ли, защо не си оправиш краката? Летящ рицар я изгледа хладно. А манекенът му поклати глава. Сякаш въпросите за състоянието му нарушаваха някакво табу. Млада госпожице, какво знаеш за оздравителните способности на епичните? Ами, епичните, които убиваме, по принцип си остават съвсем мъртви. Затова не ми се случва често да наблюдавам оздравяване. Епичните оздравителни способности, обясни летящ рицар, не променят твоето ДНК или имунната ти система. Те просто поправят щетите, нанесени на клетките настоящото ми състояние не е резултат на злополука. Ако беше само с чупен гръбнак, щях да се оправя. Проблемът е много по-дълбок. Установил съм, че оздравителните сили възвръщат до някъде чувствителността на крайниците ми, но те скоро деградират отново. Затова използвам мани. Дал си му име, попита Ейбрахам. Разбира се. Защо не? Виж какво, почвам да мисля, че в крайна сметка не искате да ви дам тази технология. Искаме, отвърнах аз. Продължава и моля те. Той подбели очи, после прие още една пуканка от ръката на марионетката си. И така, преди няколко месеца в Сибир загина една епична. Свада между двама деспоти, доста драматична. Някакъв предприемчив търговец се намираше в района и успя да вземе от Ртич на остри уши аз. Успял си да наподобиш Ртич, момче, знаеш много повече за тези неща, отколкото е полезно за тебе. Не обърнах внимание на коментара му. Ртич беше могъща епична. Търсех нещо, което да ни доближи до професор. Трябваше ни пробив. Нещо, което той не очаква. Меган ме сръга в стомаха. Е, няма ли да споделиш? Ох, продумах аз и забелязах, че летящ трицър е прекъснал обясненията си. Добре, Ртич беше руска епична с твърде еклектичен набор способности. Технически погледнато, не беше висша епична, но беше много силна. За цялото й портфолио ли говорим? Летящ трицар. Всеки мотиватор може да даде само една способност, отговори той. Добре тогава, казах аз и станах. Приемам, че си наподобил нейното живачно кълбо. Защо седим тук? Да вървим да го вземем. Искам да го изпробваме. Ей, шотландецо, каза летящ трицар. Тъй и тъй си станал. Били ми дал една ударение ла от хладилника? Дадено, отвърна колоди и насипа нова порция пуканки в купа. Пресегна се и измъкна еднако ударение ла от хладилника. Беше марката, която тия харесваше. О, и онази котия картофена салата, добави летящ трицар. Картофена салата и пуканки, очуди се колоди. Странен чешици ти, ако нямаш нищо против. Приближи се и плъзна по масата прозрачната котия и ко ударение лата отгоре после се плесна до мизи и качи краката си. Обути в работни бутуши. На масата облегна се и нападна купата с пуканки с настървението на човек, чийто дом е бил разрушен от някакъв особено свиреп кочан царевица. Останах прав с надеждата другите да се присъединят към мен. Не исках да си седя и да приказвам за епични сили. Исках да ги използвам. А тази именно сила би трябвало да се окаже вълнуваща като спирила, обаче без водата напълно одобрявах това. Може и да бях готов да позволя на дълбините да ме погълнат, за да спася приятелите си. Но това не означаваше, че с водата се харесваме. По-скоро бяхме в нещо като примирие. Е, подканих ги аз. Манекенът отвори котията картофена салата. Насред салатата имаше малка черна котийка. Тук е. Държиш безценните си уреди с суперсили, равно произнесе Меган, в картофената салата. Знаеш ли колко пъти са влизали тук с взлом? Попита летящ Штрицър. Нито веднъж успешно, отговорих аз. Всеки знае, че тук не може да се проникне. Момче, и сумтя той. Живеем в свят, където хората могат буквално да минават през стените. Нито едно място не е непревземаемо. Просто ме бива в лъжите. Искам да кажа, дори и вие, хора, успяхте да отмъкнете някой нещица от мен но ще откриете, че взетите от Ейбрахам са почти всичките безполезни. Едното възпроизвежда кучешки лай, а другото кара ногтите да растат по-бързо, нищо по-силно. Не всяка от епичните сили е удивителна, обаче все пак искам да ми върнете тези двете. Вършат добра работа за заблуда. Заблуда ли? Изненада се Ейбрахам. Разбира се, разбира се, отговори летящ трицар. Винаги трябва да се оставят разни неща, за да имат хората чувството, че вземат нещо полезно за работата си. Имам обичаи за всичко това, гневя се, че са ме обрали, кълна се да си отмъстя. Дрън-дрън. Обикновено така ги карам да ме оставят на мира и да са доволни от взетото. Както и да е, искате ли да познаете колко хора са се досетили да погледнат в котията с картофената салата при десетките обири. Манекенът му изрови котийката и я постави на масата. Поне беше опакована в непропусклива турбичка а аз седнах и почнах да се възхищавам и да си представям възможностите. Как вкарваш феите в нещо толкова малко? Попита Колоди и посочи устройството. Не се ли смачкват крилцата им? Всички почертано не му обърнахме внимание. Спомена още някаква технология, каза Ейбрахам. Аха, отговори летящ трицар. Някъде наоколо се търкаля един стар уред за растеж на кристали, като го прикачиш към чиста кристална решетка – Можеш за секунди да получиш нови формации. Може да е полезно. А, обади се Мизи и вдигна ръка. Някой друг да е също така объркан, защо именно бихме искали нещо подобно. Звучи готино да обаче, кристали. Е, разбираш ли, Солта е кристал. Обясни летящ трицар. Всички го загледахме очудено. Вие ще настигнете Джонатан, нали? И сте наясно, че той е в Атланта. Атланта. Облегнах се в стола си. Атланта се намираше под юрисдикцията на синдиката, хлабав съюз на епични, които общо взето си бяха обещали да не се закачат един друг. От време на време си помагаха за премахването на съперник, който опитва да открадне града им, на практика за епичните това беше като да са най-добри приятели. Но колкото и много да знаех за епичните, познанията ми за света бяха откъслечни. Природата на Вавилар с неговите светещи плодове и сюрреалистични рисунки ме беше изненадала напълно. В същината си аз си оставах глезено момче, което допреди няколко месеца не беше напускал родния квартал. Атланта тихо рече Ейбрахам, или онова, което сега се нарича Илдития. Къде се намира в момента? Някъде в източен Канзас, отговори летящ трицар. Канзас ли? Казах си аз, понеже коментарът разбърка спомените ми. Точно така, Илдития се движи. Но чак толкова далече, Чел бях, че се мести обаче, предполагах, че общо взето е в един регион. А защо той е там? Попита Ибрахам. Какво предлага на Джонатан Федрос един град от Сол? Как бих могъл да знам? Отвърна летящ трицър. Правя всичко по силите си, да не привличам вниманието му. Проследих къде отива от самосъхранение, но в името на злочестие няма да почна да го ръчкам. Манекенът му остави купата. Пуканките ми свършиха значи е време да поставим условията за моя дребен подарък. Можете да вземете ртичи уреда за растеж на кристали, а в замяна да се махнете от тук веднага и да не ме търсите повече. Не споменавайте за мен пред Джонатан. Дори помежду си не говорете за мен, за да не ви подслуша. Той обича нещата да са изпипани. Ако дойде тук за мен, ще остави само димяща дупка. Погледнах Меган, която се беше втренчила немигащо в летящ трицар ъгълчетата на устните и бяха извити надолу. Знаеш, че разполагаме стайната, меко му каза тя. Знаеш, че сме близо до отговорите. До истинското решение. Именно за това ви помагам. Само наполовина. Обвини го Меган. Готов си да хвърлиш граната в стаята, но не искаш да провериш дали си е свършила работата или не. Знаеш, че нещо в този свят трябва да се промени, обаче не искаш да ти се налага и ти да се променяш. Мързелив си. Аз съм реалист, отговори летящ трицар. А манекенът му стана. Приемам света такъв какъвто е и правя каквото мога, за да оцелея. Дори това, че ви давам двата уреда, ме излага на опасност. Джонатан ще познае работата ми. Надявам се да помисли, че сте ги взели от някой търговец на оръжия. Манекенът извади още неща от хладилника и пусна няколко в турба. Остави ни едно на масата приличаше на бурканче майонеза, обаче, когато го отвори, се оказа, че в лепкавото му съдържание има още едно малко устройство. Манекенът преметна турбата през рамо, после отиде да повдигне летящ трицар. Имам и други въпроси, казах аз и станах. Толкова по-зле е за тебе, отвърна летящ трицар. Разполагаш и с други технологии, които можеш да ни дадеш, каза Ейбрахъм и посочи турбата. Дадени само тези, които според теб няма да ти докарат големи проблеми с професор. Добро предположение. Имаш право, отговори летящ трицър. Тръгвайте. Ще пратя сметката по някой от дроновете. Ако оцелеете, очаквам да ми платите. Знаеш ли, опитваме да спасим света. Рече Мизи. Това включва и теб. Летящ трицър и сумтя. Нали си даваш сметка, че половината хора, които идват при мен, опитват да спасят света. Проклятие и по-рано съм си имал работа с възмездителите. Вие винаги опитвате да спасите света. За сега ми се вижда, че съвсем не е спасен. Всъщност, изглежда доста по-зле, откакто Джонатан превъртя. Ако през цялото това време ви бях давал неща безплатно, още преди години да съм банкротирал, тогава дори нямаше да имате възможността да дойдете и да пробвате да ме оберете. Затова остави назидателния тон и престани с баналностите. После, манекенът се обърна и излезе. Аз останах на стола. Изпълваше ме безсилие. Огледах останалите. Това излизане не се ли стори внезапно на някого от вас? Да не би да пропусна да забележиш, че този е наистина странен тип, попита Колди и бутна котията картофена салата с крак. Поне разполагаме с нещо, каза Ейбрахъм и запремята една от котийките в ръцете си. Така сме в доста по-добро положение, отколкото бяхме в началото. Освен това, знаем къде е базата на Джонатан. Аха, отвърна аз и хвърлих поглед на Меган. Видя ми се разтревожена. Значи и тя имаше същото усещане. Вярно, здобихме се с някакви оръжия, обаче пропуснахме възможност за отговори. Взимаме тези работи, каза аз. Колди претърси хладилника за всеки случай. После се махаме от тук. Групата се зае да изпълнява инструкциите, а аз се вторачих през вратата към коридора. Все още имаше твърде много въпроси. Е, подхвана Меган и застана до мен. Искаш да изведа останалите от отряда? Хемемеме, помниш ли как преследваше проф и нас, из подземните улици на Нюкаго, след като ясно ти беше казано, че ще бъдеш застрелен, ако не се разкараш? Усмихнах се. Аха, по това време си мислех, че ще е толкова готино възмездителите да ме прострелят. Представи си как показваш белек от куршум на приятелите си и казваш, че самият Джонатан Федрус те е ранил. Такъв смутаняк си. Мисълта ми беше дали тръгваш след летящ трицър. Разбира се. Погрижи се всички да излязат в безопасност. После опитай да ме спасиш от собствената ми глупост, ако нещата тук се усложнят. Целунах я набързо, хванах пушката, която Ебраха ми подхвърли, и тръгнах след летящ трицър. Десет не се наложи да търся надалеч. Коридорът беше пуст, но аз пристъпих към стаята, край която минахме по-рано. Онази с трофеите на задната стена и надзърнах. Не се изненадах да видя летящ трицър, настанен в кресло в далечния край. До него пръщеше газова камина, а до камината лежеше манекенът. Невидимите му конци бяха прекъснати. Това първо ме притесни. Добре ли беше летящ трицър? После видях очите му, Отразяваха движещите се пламъци, отправени към сребристата котия в центъра на стаята, онази, която приличаше на ковчег. Когато една сълза се търкулна по страната му, разбрах, че навярно иска да остане сам, дори без безмълвния поглед на Манекена. Проф я уби, нали? Прошепнах аз. Съпругата ти. Тя стана зла и се наложи проф да я убие. Най-сетне си припомних подробностите от един разговор с проф от преди няколко седмици бяхме точно до Вавилар, в малкия бункер, където той провеждаше научните си експерименти. Каза ми за екипа си, съставен от негови приятели, до един епични. Той мърко от Регалия и Амала. С течение на времето трима бяха станали зли. Искри. Четирима, ако броим и професор. Не се получава Дейвид, каза ми той тогава. Това ме унищожава. Не слушаш добре указанията, нали, момче? Попитали тя трицар вмъкнах се в стаята и отидох при ковчега. Част от капака беше прозрачна и видях едно красиво лице, лежащо вътре в покой, с разпиляна наоколо златиста коса. Тя толкова упорито се мъчеше да му противостои, каза летящ трицар. И тогава една сутрин се събудих и... и тя си беше отишла. Будувала беше цяла нощ, ако се съди по шесте празни чаши от кафе, които беше оставила. Страхувала се беше да заспи. Кошмарите, прошепнах аз и положих пръсти върху стъклото на ковчега. Мисля, че напрежението от бодрстването цяла нощ я беше прекършило. Скъпата ми е мала. Джонатан направи добро и на двама ни като я издири. Трябва да го приемам така. Както ти трябва да изоставиш глупавата идея да го спасите. Довършете го, момче, за негово добро и за доброто на всички ни. Вдигнах поглед от ковчега към летящ трицар не беше изтрил сълзата. Не можеше. Ти имаш надежда, казах му. Иначе нямаше да ни поканиш вътре. Видя как действа Меган и първата ти мисъл беше, че сме намерили начина да победим тъмнината. Може пък да съм ви поканил от съжаление. Съжаление към някого, който обича е пичен. Като мен. Като тия. Може да съм ви поканил, за да те предупредя. Бъди готов, момче. Някоя сутрин ще се събудиш и тя просто ще си е отишла. Пресякох стаята с пушка на рамо и посегнах към летящ трицар. Не бях готов за бързото движение на манекена му. Той скочи на крака и ме улови за ръката, преди да успея да я сложа на рамото на летящ трицар. Очите на летящ трицар се преместиха към дланта ми. Той явно реши, че не смятам да го нараня и манекенът ме пусна. Искри, хватката му беше здрава. Така ръката ми се отпусна на рамото на летящ трицар и аз приклекнах пред креслото му. Ще победя това, летящ трицър, обаче имам нужда от отговори, които само ти можеш да ми дадеш. За мотиваторите и за това как действат. Безразсъдство. Поддържаш Амала в стазис. Защо? Защото и аз съм безразсъден. Когато я намерих в гърдите й имаше дупка колкото и умрука на Джонатан. Мъртва е. Глупаво е да се преструвам, че не е. Но ти си излекувал тялото й. И си я запазил. Виждаш ли тези неща? Попита той и кимна към другия край на стаята към останките от убитите епични. Тези сили не я върнаха. Всички са от епични с си изцелителни сили, от които аз направих мотиватори. Нито един не подейства. Няма отговор. Няма тайна. Живеем в света такъв какъвто е. Злочестие е епичен прошепнах аз. Летящ трицар се сепна, после отмести с усилие поглед от стената и отново се съсредоточи върху мен. Какво? Злочестие, повторих аз, е епичен. Човек. Регалия разкри истината, дори разговаря с него или с нея. Това, което разруши живота ни, не е природна сила. Не е звезда или комета. Човек е. Поех дълбоко дъх. И аз ще убия злочестие. По дяволите, момче, спасяването на проф е стъпка номер едно. Ще ни трябват неговите способности, за да завършим това а после ще ида там горе и ще унищожа това нещо. Ще върнем света към състоянието му преди изгрева на злочестие. Ти си напълно луд. Е, след като убих стоманеното сърце, прекарах известно време в лутане. Трябваше ми нова цел в живота. Прецених, че мога да се прицеля на високо. Летящ трицър се вторачи в мен, после отметна глава назад и се разсмя гръмко. Не съм и помислил, че ще срещна някой по-амбициозен от Джонатан, момче. Да убиеш злочестие. Защо не? Звучи просто. Погледнах манекена. Хванал се беше за корема и се поклащаше напред-назад, все едно се смее. И така, ще ми помогнеш ли? Какво знаеш за епичните, които по рождение са еднояйчни близнаци? Попита летящ трицар. А манекенът се пресегна и изтри страните му. Сълзите от смеха се бяха смесили с онези, които проляза жена си. Доколкото знам, има само един чифт братята Криър от вещерското сборище. Ханджа и Лудия. Напоследък действаха в Чарлстън, нали? Добре, добре, отговори летящ трицър. Наистина си знаеш работата. Искаш ли да седнеш? Струва ми се, че не ти е удобно. Манекенът придърпа стол за мен и аз седнах. Двамата са започнали отдавна. Обясни летящ штрицър. Около година след злочестие, приблизително по времето, когато проф и останалите се здобиха с силите си. Първата вълна, както ги наричате вие, лористите. И заради някой от нас, започнахме да се замисляме за начина по който действат силите. Те имат. Набор на пълно еднакви сили, казах аз. Контрол на въздушното налягане, манипулиране на болката, предварително познание. Да, и знаеш ли, те не са единствената двойка близнаци епични. Просто само при тях единият не е убил другият. Невъзможно. Щях да знам. Да. Хемеме. ме. -ме. С сътрудниците ми се постарахме никой да не чуе за другите. Защото в тях се криеше тайна. Всяка двойка близнаци са имали еднакви сили, предположих аз. Близнаците са имали един и същ набор сили. Летящ три църкимна. Значи, някак е генетично. Да и не, отговори летящ трицар. Не можем да открием нищо генетично в епичните, което да е свързано с техните сили. Дрънканиците за митохондриите, ние го измислихме, изглеждаше приемливо, понеже ДНК на епичните се разпада бързо. Всичко друго, което си чувал за мотиваторите, са наукоподобни глупости за заблуда на онези, които може би опитват да разберат как да се конкурират с нас. И как тогава? Даваш си сметка, че ако ти кажа, ще наруша споразумението си с останалите компании. Оценявам това. Той вдигна вежда, а манекенът скръсти ръце. Ако има и най-малката възможност да съм прав и да спра епичните завинаги, не си ли струва рискът? Да, но все пак искам да ми дадеш обещание, момче. Да не споделяш тайната. Не е правилно да го държите в тайна, възразих аз. Ако правителствата по света разполагаха с това знание, щяха да успеят да устоят на епичните. Твърде късно е. Думата ти. Поклати глава. Добре де. Е. Ще кажа на моя отряд, но и тях ще закълна да пазят тайна. Няма да кажем на други. Той поразмисли и въздъхна. Клетъчни култури. Клетъчни? Какво? Клетъчни култури, повтори той. Нали знаеш, когато вземеш проба от клетки и ги отгледаш в лаборатория? Това е отговорът. Взимаш клетките на някой епичен, слагаш ги в епроветка с хранителни вещества и пускаш електричество през тях. Бум! Можеш да имитираш силите на въпросния епичен. Шегуваш се. Не. Не може да е толкова лесно. Изобщо не е лесно. Волтажът на електричеството определя коя от силите получаваш. Трябва да си готов да я насочиш правилно, иначе ще се взривиш. Проклятие. Можеш да взривиш целия щат и ще летиш до Луната. Повечето от експериментите ни и цялата тази екипировка се базира на използването на силите, които идват от клетките. Хе-ме-ме. Значи казваш, че злочестие не може да направи разлика между истински човек и камара клетки? Странна грешка за такова интелигентно същество. Е, по-вероятно е просто да не му пука, отговори летящ трицър. Искам да кажа, ако злочестие е епичен пък може да има някакво взаимодействие на мотиваторите, което ние не разбираме. Истината е, че тези неща и в най-добрите случаи са капризни. От време на време дадена сила просто не действа при някого. Всички я ползват, обаче той не може да работи с устройството. Случва се по-често на епичните. Джонатан доказа, че епичните могат да използват мотиватори, обаче понякога се натъквахме на мотиватор, с който той не можеше да работи. Същото въжи, и когато един човек ползва два различни мотиватора. Понякога се получава интерференция и единият отказва. Облегнах се умислено в стола. Клетъчни култури. Ха! Май има смисъл, но изглежда толкова просто. Най-добрите тайни обикновено са прости. Просто е обаче само в ретроспекция. Знаеш ли колко време отне научените във времената преди злочестие да разберат как се отглеждат култури от нормални човешки клетки? Беше удивително труден процес. Е, същото е и с мотиваторите. Трудихме се като роби за създаването на първите. Това, което наричате мотиватор, всъщност е малък инкубатор. Мотиваторът храни клетки, регулира температурата и схвърля отпадъка. Ако е добре изработен, качественият мотиватор ще изтрае десетилетия. Регалия знаеше твоята тайна, казах аз тя хвана разрушение и използва неговите клетки за създаването на бомба. Летящ трицар мълчеше. Погледнах го. Манекенът му беше облегнат на стената с ръце зад гърба и сведена глава. Все едно не е сигурен. Какво? Попитах го аз. Произвеждането на мотиватори от живи епични е опасно. За епичния. Искри не за теб. Могат да чувстват, когато някой друг ползва силите им. Ужасно болезнено е, освен това, те усещат къде се случва. Естествено, намират източника на болката и го унищожават. Ето тук е мястото на близнаците, подхвърлих аз. Ти каза, че единият почти винаги убива другият. Защото го боли, когато другият използва силите си. Затова не правя мотиватори от живи епични. Лоша, лоша идея. Аха, ами доколкото познавам разрушение, той вероятно се е радвал на болката. Като котка е. Като котка? Да. Откачена, сбъркана, цитираща светите писания котка, която обича болката. Вирна глава. Какво? Мислиш, че е по-скоро пор? Разбирам. Сега за регалия. Тя оперира разрушение. Не или беше нужна само кръвна проба? Манекенът махна пренебрежително с ръка. Стар номер. Аз самият го използвах, преди да взема решението, повече да не правя мотиватори от живия пични. Служи да не разберат те колко просто е всъщност всичко. Както и да е, вече знаеш тайната. Може би ще помогне. Не знам. А сега, може ли да ме оставиш с мъката ми? Изправих се на крака. Внезапно се почувствах много уморен. Може би беше остатъчен ефект от оздравяването ми по-рано. Знаеш ли слабостта на проф? Летящ рицар поклати глава. Нямам представа. Лъжеш ли? Той и сумтя. Не, не лъжа. Така и не ми даде да разбера каква е, а всичките ми предположения се оказаха погрешни. Питай тия. Може да я казал. Мисля, че тия е мъртва. Проклятие. Летящ рицар се умълча. Погледът му истина. Надявал се бях тайната на мотиваторите да хвърли светлина върху проф и онова, което той правеше, дарявайки силите си на другите но още нямах отговор, защо по този начин някои епични можеха да избегнат тъмнината. Или пък всъщност не могат, помислих аз. Трябваше да разговарям с Седманд, онзи, когато наричаха конфлукс. Отправих се към вратата, подминавайки мъртвата епична в ковчега. Мълчаливо се надявах летящ трицър да не намери начин да върне жена си. Съмнявах се, че ще получи каквото иска от повторното събиране с нея. Убиецо на стоманеното сърце, викна той след мен. Обърнах се, а манекенът приближи към мен. Носеше върху дланта си малко устройство. То приличаше на цилиндрична батерия от стария примитивен модел, каквито бях виждал в рекламите на играчки в записите, които ни пускаха след вечеря във фабриката. На времето ми се струваха някак по-реални, по-скоро картина на живота в света, преди епичните, отекшаните, които прекъсваха. О, да живееш в свят, където децата ядат шарени зърнени храни за закуска и молят родителите си за играчки. Какво е това? Попитах аз и взех устройството от ръката на манекена. Инкубатор за тъканни проби. Ще опази клетките свежи достатъчно дълго, за да ми ги изпратите. Когато се провалите и ви се наложи да убиете Джонатан, вземете ми проба от неговото ДНК, за да можеш да направиш някакво устройство, поробвайки неговите клетки, и да се обогатиш. Джонатан Федрус има най-могъщите изцелителни способности от всички епични, които са ми известни. Отговори летящ рицар. А манекенът му ми отправи груп жест. Ще създаде бул контрол по-мощен от всички, които съм изпробвал някога. Може, може да подейства на Амала. Повече от година не съм опитвал нищо за нея. Но може би, не знам. Все едно. Трябва да направите така, че Джонатан да продължи да лекува хора и след смъртта си. Знаеш, че той би искал това. Не обещах нищо, обаче взех инкубатора. Човек не знае какво може да му послужи. Част 2. 11. Намирах се в някакво студено и тъмно място. Светът ми се състоеше единствено от звуци. Всеки звук беше ужасен, нападаше, пищеше. Свих се на кълбо пред тях, но тогава атакуваха светлините ослепителни, ужасни, яростни. Мразих ги, обаче не постигах нищо. Плачех. Но и това ме плашеше. Собственото ми тяло ме предаваше с удар отвътре, заедно с всички отвън. Натрупваше се, за да стигне до климакс от тътен, искри горене, трясъци, скърцане и ужасни експлозии, докато събудих се. Бях се свил неудобно на задната седалка на единия от джиповете. Движихме се по разбита магистрала през нощта. Колата трополеше и скърцаше, а ние се носехме към Атланта. Замигах уморено и опитах да осмисля съня. Кошмар. Сърцето ми определено биеше бързо. Помних, че бях напълно ужасе ударение на от шума и бъркотията, но не приличаше на никой от дотогавашните ми кошмари. Нямаше вода. Смътно помнех няколко кошмара от времето във Вавилар, и те винаги включваха отдаване седнах и се облегнах умислено. След нещата, които бях открил за епичните, не можех да пренебрегвам нито един лош сън. Но къде ме поставяше това, хората все така щяха да имат кошмари. Как да прецениш дали някой е важен или си е просто сън? Е, не бях епичен. За това сигурно нямаше значение. Протегнах се и се прозях. Е, как се справяме? Тази нощ напредваме добре, отговори Айбрахам от предната седалка. Тук има по-малко каманаци по пътя. Когато беше възможно, пътувахме нощем, разделени в двата джипа, с изключени светлини и се ориентирахме с уредите за нощно виждане. По предложение на Ебрахам сменяхме местата си през няколко часа. Той каза, че така разговорите не доскучават и шофьорите остават бдителни. Всички, освен мен, шофираха, което беше съвсем несправедливо. Само заради онзи път, е, и заради другия. И третия с почтенската котия. Ама сериозно, кой помни такива работи? Сега Мизи и Ейбрахъм бяха в моя джип, а Меган и Колди в другия. Измъкнах пушката, която бях прибрал в краката си. С едно докосване свих приклада и така можех да използвам уреда за нощно виждане и термалния визьор, за да погледна навън. Ейбрахъм имаше право. Тази магистрала, макар и разбита, беше общо взето в по-добро състояние от онази, по която пътувахме от Нюкаго до Вавилар. И в много по-добро от пътя до замъка на летящ Трицар. Подминавахме изоставени край пътя коли, а нито един от градовете в района не беше осветен. Или защото бяха изоставени, или защото обитателите не искаха да привличат вниманието на епичните. Предположих, че първото е по-вероятно. Хората гравитираха към по-големите градове, където им се налагаше да са под властта на епични но имаха някакъв достъп до необходимите за живот неща. Колкото и да беше ужасен нюкаго, все пак предоставяше сравнително стабилен живот. Пакетирана храна от някои от действащите фабрики, чиста вода, електричество. Не беше цвет на зърнена закуска, но беше по-добро от живота в пустоща. Пък и по отношение на епичните в града хората бяха като пасаж риби, прекалено незначителни за да изпъкват. Човек просто се надяваше да не бъде убит, при някой внезапен изблик на гняв. Най-сетне зърнах стар зелен пътен знак, който обявяваше, че не сме далеч от Канзас Сити. Щяхме да го заобиколим, понеже тук властваха епични. Най-вече коравия. За щастие, сегашното положение на Атланта не беше много далеч. Пътуването на задната седалка на тези коли съвсем не беше удобно. Искри преди всичко да се разпадне, страната беше голяма. Извадих мобилния. Определено беше приятно пак да го ползвам, макар че се наложи да намаля яркостта на екрана, за да не освети колата ни. Написах съобщение на Меган. Целувка. След секунда мобилният примигна и проверих отговора. Шегичка. Мръщех се, докато не забелязах, че съобщението не е от Меган, а от непознат номер. Летящ трицар. Предположих аз. Е, технически погледнато. Това е мани, Моят манекен, отговори той. Иначе да. И да, наблюдавам комуникациите ви. Свиквай. Нали си даваш сметка, че всички са уверени в пълната сигурност на твоите мобилни, написах аз. Значи всички са идиоти, отговори летящ трицър. Много ясно, че мога да чета каквото изпращаш. А ако проф ме убие и вземе този телефон, попитах аз. Не се ли притесняваш да не забележи, че си ми писал? В отговор неговите съобщения изчезнаха както и моите до него. Искри. Можеше да хакне паметта на мобилния ми. Помни сделката ни, написа той. Искам тези клетки. Не бях сключвал такава сделка. Обаче нямаше полза да го споменавам сега. Надрасках номера му на листче, после погледах как съвсем очаквано. Последното му съобщение избледня. След секунди дойде отговорът на Меган. И аз те целувам, колене. Там всичко наред ли е? Попитах аз ако под наред разбираш да полудявам, защото съм принудена да слушам как Колди си измисля разни истории една след друга, значи е наред. Изпратих усмивка. Разбери ме, той твърди, че е участвал в Олимпиадата, обаче някакъв елф му задигнал медала. Почакай играта на думи, написах аз. Обикновено има някоя ужасна шега на края на историята. Ще пътувам с Ейбрахъм в следващата отсечка, отговори тя. Сериозно, Мислех, че съм превъзмогнала чувството, че трябва да удуша някого от отряда. Оказва се, че желанието да убия Колди по-жесток и безчовечен начин няма нищо общо с тъмнината. Беше напълно естествено. Хе-ме-ме. -ме. Може би ще искаме да проверим дали нещо от приказките на Колди е специално свързано с твоята психе. Има шанс, макар и малък, ако изправенето срещу страховете може да потуши тъмнината, Други външни стимули да я направят по-агресивна. Минаха няколко секунди. Зобрач, дойде най-сетне съобщението. Просто се старая да обмисля всички възможности. Наистина, отговори тя, защо не мога в крайна сметка да излизам с момче с полезна обсесия? Усмихнах се. Например, любовни романи, техники за целуване, момчешки работи. Може би тогава ще можеш да ми правиш комплименти не само за избора на пистолети. Съжалявам, написах аз. Няма много опит в тази област. Няма защо да ми казваш. Сериозно, Дейвид, добре е, че имаш такъв хубав задник. Има и предвид, че летящ трицър най-вероятно наблюдава този разговор, предупредих аз. Ами неговият задник е адски грозен, така че защо да ми пука? Попаднахме на неравен участък и почнахме да подскачаме и да се тресем. Мизи забави и заобиколи. Липсва ли ти нюка го? Установих, че питам Меган. На мен понякога ми липсва. Странно, а? Не е странно. Там си отраснал. Оттам е семейството ти. Понякога ми липсва Портланд. Последното място, където живях нормално. Даже имах кукла. Есмералда. Трябваше да я оставя. Вдигна глава. Меган не говореше много за тези неща. Ако наистина съм излекувана, продължи тя, може да започна да ги търся. Щом знам със сигурност семейството ти? Имаш ли някаква представа в кой град са? Доколкото ги познавам, не са в град, отговори тя. Повече хора, отколкото мислиш, живеят в мрака навън. Оцеляват. Обзалагам се, че са повече от хората в градовете. Просто не ги виждаш. Съмнявах се. Искам да кажа, щяха ли толкова много хора да са толкова невидими? И какво става, ако някой от тях се превърне в епичен? Новите епични губеха контрол веднага след като получеха силите си. Резултатите често бяха грозни. Знаеш ли какво ме яде най-много в цялата работа? Написа Меган. Че глупавият ми баща беше прав. Всичките му смахнати приказки за апокалипсис, това, че обучаваше дъщерите си да стрелят, подготовката за най-лошото, прав беше. Мислеше, че апокалипсисът ще е ядрен, но все пак се оказа нещо достатъчно близо, не последва друго, и аз я оставих на саме с мислите й. Не след дълго мизи забави. Трябва ми почивка, каза тя. Искаш ли да се сменим? Ейп, щом си склонна. Склонна съм. Много даже. Явно спираме за смяна на шофьора, написах аз на Меган. Намираме се на 32 миля. Ние сме на няколко мили пред вас, отговори тя. Ще кажа на Коуди да забави, за да ни настигнете. И без това сме почти до града. Спряхме зад стар камион с ремарке. Кабината липсваше. Огледах го през визора и забелязах вътре останките от отдавна угаснал огън. Трябва да си протегна краката, каза Ейбрахам. Дейвид, Били ли ме прикривал? Дадено, отвърнах аз и заредих пушката. Ейбрахам се отправи на кратка разходка. А аз се подадох отгоре на джипа, за да оглеждам да не би някой да се крие във високата трева край пътя. Мизи се примъкна на седалката до шофьора, наклони облегалката и въздъхна доволно. Сигурен ли си за плана, Дейвид? Попита тя. Не. Обаче то е най-доброто, с което разполагаме. Ако не броим това направо да убием проф, тихо рече тя. И ти ли? Летящ рицар също каза, че трябва да го убием. Знаеш, че той би искал точно това, Дейвид. Имам предвид, ще е самата строгост и ще каже хайде, не се и опитвайте да ме спасявате. Правете каквото трябва да се направи. Мизи помълча. Той убивал Дейвид. Убивал и Ексел. Не беше виновен. Побързах да възразя аз. Обсъждали сме го вече. Аха, знам. Просто ти не даде на стоманеното сърце втори шанс, нали? Прекалено опасно е. Трябваше да спасиш града. Да си отмъстиш. Защо това е толкова различно? насочих визьора към някакви шумолящи плевели. От тях изскочи дива котка и избяга. Разговорът ни всъщност не е за проф, нали? Попитах я аз. Май не, призна Мизи. Разбирам, че сега нещата са други. Знаем тайната на слабостите, дрън-дрън. Но все си мисля. Защо ти можа да отмъстиш, а аз да не мога? Ами моите чувства, моят гняв, тя няколко пъти удари глава в облегалката. Глупости. Звучи толкова плачливо. Ей, Дейвид, много ми се ще да убия гаджето ти. Защо не ми разрешиш? Извинявай. Разбирам чувството мизи. Наистина. И не мисли, че голяма част от мен не се чувства виновна за това, че толкова от времето ми мина в опити да убивам епични, само за да се озова с Меган. Кой би помислил, че любовта и омразата са толкова подобни? А, кой ли? Ами, на практика всеки философ. Който е живял някога на света. Какво? Наистина ли? Аха! И сумати рок песни. Уха! Знаеш ли, Дейвид, фактът, че си получил образованието си в фабрика за оръжия, понякога си личи. Ейбрахам си свърши работата и закрачи обратно към джипа. Имах чувството, че трябва да дам по-свестен отговор на Мизи, обаче, какво можех да й кажа? Не го правим, просто защото харесваме проф, или заради моите чувства към Меган. Тихо рекох аз и седнах пак на мястото си. Правим това, отиваме в Илдития да спасим проф, защото губим мизи. Възмездителите бяха единствените, които изобщо се бореха, а сега на практика ги няма. Ако не намерим начин, сериозно да променим нещата и да спрем епичните с човешкия род, е свършено. Няма как да продължим да ги избиваме мизи, твърде бавно е. А и ние сме твърде слаби. Трябва да сме способни да започнем да ги връщаме. Спасяваме проф не заради самия него. Искри, когато успеем, той сигурно ще ни мрази за това, понеже ще му се наложи да живее със съзнанието за нещата, които е направил. По-скоро би предпочел да е мъртъв, обаче ще го направим, защото ни е нужна неговата помощ. И трябва да докажем, че може да се направи. Мизик им набавно, а Ибрахам влезе в колата. Свалих пушката. Май ще трябва да потуша жаждата за мъст, каза Мизи. Да я огася завинаги? Не, отвърнах аз. Мизи се обърна и ме погледна. Поддържай този огън, Мизи, продължих аз и посочих нагоре през покрива, но го насочи към истинската мишена, към онзи, който всъщност уби твоите приятели. Злочестие висеше в небето, ярка червена точка, като прицел на оръжие. Виждаше се всяка нощ. Мизи кимна. Ейбрахам подкара колата и не поиска да се включи в нашия разговор. Докато се движехме, мобилният ми примигна и аз се облегнах в очакване на нова серия за качки с Меган. Но съобщението й се оказа кратко и вледеняващо. Побързайте! Решихме да разузнаем близо до града, да огледаме. Нещо е станало. Какво? Припряно попитах аз. Канзас Сити. Няма го,